Здравейте и добре дошли отново в Креативен живот с мен Христо. Днес на гости ми е Любомир Дуцов Любашки. Здрасти. Здрасти и добре дошли, много се радвам, че си тук. Добре, се за поканата. А, ще ми позволиш да представя, нали? Разбира се, давай. Любашки е режисьор и продуцент и както от него може да чуете, Кинаджио. Снимаме много реклами за брандове като Lenore, Блекрам, Еван, Avon, Sony, HTC, Gillette, Lufthansa нали така? и още куп-куп други автори на книгата. Първи дубъл. Това си е моето копие, <laughs> само да кажа. А... Аз нямам само да кажа. <laughs> <laughs> значи са продадени. Преди това още първата, една от първите му работи е да, да, да кара камиони. Работил е в Телеком, правил ревюта на телефони в Android Forum и е бил редактор и партньор в една голяма медия, която се казва Smart News BG. И още супер много неща, като отскоро има и подкаст, който се казва Behind the Scenes с Любашки и аз го слушам и а, съм фен. Така че много се радвам, че с тук пак. Доста изчерпателно. Н нали не съм <съкът> подавал хората да, да с нещо? Да. Не. А, супер много, много се радвам. Наистина този подкаст е за хора, които така следват а, сами вътрешния си инстинкт и създават живота си, както се казва, такъв, какъвто те искат да бъде. Затова е креативен живот. И на мен е да говоря. А ти с първия режисьор тук. Аз съм набелязал е отдавна преди да почвам да подкаста да поканя. Много се радвам. А, и с първия, с който не се познавам от поне две години. <laughs> Но реших така комфортно да, да, да почна. А, сега, аз съм чел книгата ти, между другото. А, се почна, ама явнош ще почна от книгата. Мислих се: викам си, айде, ще я взема да ми я подпише. Обаче и си ми я подписал вече. Защото аз взех на приордер и те бяха подписани. Да. А, и само. И, и, и път вътре на първата страница пише: Екип е равно на успех. И аз го взех това и си викам човек, тази книга е точно за мен. Разбираш ли? Защото след като я взех, си казах, защото аз напуснах работа, нали, станах фриленсър. Почвам да снимам някакви неща, аз маркетинг занимавам. И сказах, казах, е това ако не е сигнал, време и това беше миналата пролет излезна книгата, нали така? А, ми... Да, миналата година е на 13 февруари. Ако не се лъжи. Значи вече тя е жива и, година. Ти тогава си си я е най вероятно да, на приордър да. и тя вече от края на февруари, ако не се лъжи, или нещо от сорта, вече беше по магазините и онлайн да се продава. Супер. И аз тогава си казах, окей, за следващия проект искам така да направя, че да работя, да сформирам екип. И го направих и се no скефи. Има ли успех? Да, между другото. Не, има. А, има успех, свършихме някаква работа с пичовете, обаче проектът още не е а, видял бял свят. Е, винаги има време. Абе, то Врема. има... Ще видим, като видиш, ще го, ще го правя, ако искаш да го видиш. Добре. Стана едно от най яките неща, които сме правили. И затова си мисля, че си прав. Но ти ами... какво мислиш, защо екип е равен на успех за теб? А... Първо да кажа, че всичко, което е написано в книгата, са си моите си преживявания. А което не е било мое преживяване, със сигурност е нещо, което съм отделил много време за да го, да го уча и да го освоя. Конкретно за екипа. В началото съм работил сам с а, още едно приятелче, което mm -hmm. е доста така тесен екип а, и съм видял какво може да постигне един човек или двама души и през годините за щастие съм имал възможност да работи с доста по-голям екип, а, за което съм и много благодарен, че а, хората нали, винаги са били до мене. А и съм видял, че когато екипът ти се състои от а, качествени хора, адекватни хора, такива, които наистина се разбират от работата и в нашия случай, и поне в нашата работа, които я и харесват, защото при нас това е много важно. Нали, то изглежда на пръв поглед, попаем с снимаме клипове, нали? не е много нещо е кой ляко. знае какво, да, но, но за мен е важно хората да си харесват работата. Смисъл такъв, дори и шофьор на камион да си, ако я харесваш не, че нали, ще вършиш, Бог знае колко нали, по-добре, но със сигурност чисто емоционално ще, ще се чувстваш нали, по-окей. -по Та да с годините видях, че когато екипа ти се състои от такива хора, нещата, които правиш са изключително добри и нали, може би моите да не са на някакво супер световно ниво, но аз си ги харесвам по част от тях. А, и за това, нали, това, което съм ти написал, без да знам, че е за тебе, е, именно това е. Екипа винаги е равен на успех. В смисъл, поне при нас не съм сигурен, че сам човек може да постигне каквото и да било. Да. А, поне не и като режисьор. Сега нещата, които са писани в книгата, те са писани през призмата на режисьора. Нали, защото аз в по-голямата част от, от, моята работа съм такъв. Нали? Да. Занимавал съм се и с някаква елементарна операторска дейност, когато не е имало а, нали, при мен оператор или нещо подобно, но аз гледам нещата в, в моята работа през, през призмата на режисьора. Да. Има една приказка, която често обичам да казвам. А, знаеш ли защо режисьорите ще умрат първи, като дойде край на света? Защото не могат да вършат нищо сами. Та, да, да, това е добро. Та, нали, точно това е, това е смисъл нали, на екипа за мен. Смисъл такъв, аз без екипа трудно мога да направя не нещо. Нали, мога да продам евентуално някаква идея, мога да, да режисирам, нали, но като не мога да си нареда осветлението или а, не мога да си бъда сам а, или каквото и да било, да. нали, няма как да стане. Да, много хубав отговор. Сега, а, Обеден съм, че много от хората, които слушат, нали, а, ще слушат и заради теб и знаят какво е грипа джия, защо е в осветлението важно. Но знам, че част от другите, които са в този подкаст, а, стотици хиляди българи. милиони. А, да. милиони. <сълт> не, не, съм много наясно. Сега, не ще да влизам в детайли, ти сега да водиш лекция какво се случва на постатката. А, ти се прославил най-вече с работа като режисьор на реклами. Ами, Първоначално хората честно казано ме научиха с а, работата ми по така наречения медиен бизнес. Да. А, с а, писането на ревюта Първоначално аз между другото не започнах да пиша ревюта. Даже в началото, когато започнах да се занимавам подкаст с някакви технологични работи, смятах, че хората, които пишат ревюта, е някаква много такава дебилна да. работа, защото аз тогава се занимавах с едни преинсталации на телефони. Даже се опитвах да пиша а, някакви софтуери да, да хаквам и краквам, и Рутфани, там рутвания. То да. това беше модерно. Сега не съм сигурен, че въобще някой ги прави тези Абе, работи. Правят, правят ли се? Ами, понеже работих а, в един технологичен стартъп mm -hmm. и там. Ставаше въпрос за а, услуга за плащане и не, не позволявахме на рутнати устройства да ползват апа. Ами аз вече съм много далеч от това. Имаше да много това хора, свят. които мрънкаха, нали? А, а, рутнал съм с телефона, защо не ми давате, не знам с това. Но това е лирическо отклонение, правят го, да. Да, и както няко... и да, вече съм далеч от този свят и не знам да. дали дали се занимава още колкото с рутване и такива неща, но тогава смятах, нали, че това, което аз правя е доста по-сложно, то на практика е доста по-сложно. Да. И първото нещо, с което как да кажем, някаква аудитория ме научи беше това, защото uh -huh. пишех много по форумите и изключително активен бях. Макар ти казвам, изключително активен а, докато си работех основната работа, пишах във форума туториали как се правят разни работи. Отделно като се прибърх вкъщи, след това до по нощите седях и им пишах, нали? аз така станах и модератор и администратор. Тър, първоначално хората ме научиха с това. И даже има в много редки случаи вече, нали? но до и до ден днешен някой ми пише на страницата, бе, кой телефон да си купа и така нататък. Кога, аз викам, пич, <сък> то аз вече не знам кой телефон да си купа. Оня ден баща ми вика <сък> какъв телефон да си взема. И аз съда и отварям характеристиките и гледам такъв. И аз вече не знам, защото не знам кой толкова нали кое е, там кой е чип и кой е хардвер какво прави и така нататък да както и да е а, и след това нали по хората ме понучиха малко или много с правенето на ревюта а, тъ, не съм сигурен когато започнах да правя а, вече рекламите дали някакви хора тогава са научили от, после, от правенето на реклами В смисъл такъв нали някаква да, част да. от моята. Това не е, че Бог знае е каква популярност, е. но основната, нали, дойде е по-скоро отправянето на други неща, не толкова от режисирането. Mm, да. Но при режисирането, а, защото много хора не знаят какво се случва на площадката, нали, mm -hmm. и екипа е важен. Сега, много ми е интересно, а, сега ми хрвата, А ти като режисьор, кой е човека, ако ти кажа, може да се избереш да снимаш реклама, имаш оператор на камерата и примерно AC, там, който да оправя фокуса и тия неща. Mm -hmm. Имаш право на още един човек. Какъв човек ще избереш? Това е интересно. Да. А, сега, и, и, и аз съм, съм се питал нали, такива неща. Обикновено зависи каква ще, какво ще се снима. А Ако още се снимат хора, да. нали, предполагам актьорите не влизат в, в, в възможностите ми, нали, които могат да се изберат, вероятно бих избрал грим. Грим. Да, защото а, нали, на монтажа може да позамажеш някакви неща и някакви такива работи, но а, ако човека нали, не е гримиран и не изглежда окей, е много, много, много трудно, много да. скъпо. Нали, аз със сигурност няма как да го направя, защото не разбирам толкова много. Там се почват ни траквания, ни чудеси, си едно мазане, което. Абе пак, нали? Да, да пак е да, много да, трудно да. да, да. да не, стане. На снимка, нали? Да, и съм. А, видял съм го, че, нали? Работил съм и с гримьори, които не са били чак толкова добри, и с такива, които са били. Вярвам ми, когато си викна хубав гримьор, нали? Добър. А след това почти не ми се е налагало да правя, нали, някакви а, мазаници на програмата. Та, може би е това. Смисъл такъв. Поне голяма част от другите дейности нали аз мога да върша някаква форма на, на гриппаджи иска дейност да. да нали ми каже кой си премести това нали и аз като нали големи агресиор мога да отида да го свърши да. но със сигурност не мога да те гримирам да. и нали за тази дейност бих извикал някой човек който да, да дойде да си върши тази работа. Да това е интересен хубав отговор. Да. добре ще се върна пак към това което каза с форумите. Uh, и после пак се върна още малко по-назад. Добре. Е а, uh, ти казах, че си... Първо, как стигна до там да правиш ревюта на телефони в медиа? Просто беше запален Android -а, G. А, човек, това е, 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 е... Значи цялата работа започна от както започнах да работя в Телеком. А, uh, да. uh, реално, нали, моя път до, до известна степен, защото предната работа, която работех, както каза и ти, шофирулъка, а, нали, там а, Бог знае каква амбиция или въобще зародишна амбиция няма, защото то там израстването не е, няма нали, толкова мегдан, където да се израства. Но когато започнах да работя в Телеком, а, ме удари нали, една такава а, мисъл, че а, всъщност съм много тъп. Какво? Много тъп. <laughs> нали, колкото и странно ти изглежда, да, но попаднах в среда, в която а, аз телефоните си ги ползвах за червена е и зелена сушалка. Да. Ама като ти казвам буквално, значи това е. Не разбирах от абсолютно нищо. 3G, което е най-интересно, 3G смятах, че е нещо физическо. Okay, Окей, да. предмет или нещо подобно, не да. се колко съм бил зле. И попадна в една такава среда, в която нали, аз за много кратко време трябва много бързо да наваксам. Да. И, и нали, смятам, че е нормално и може би всеки би се почувствал по този начин, нали, че ти си изключително глупав. Да. Нали. И тогава си казах, не, това няма как да стане, смисъл аз нали не, не мога да преживея, нали да да бъда такъв, нали, и да съм едва ли не толкова зле. И а, обикновено при мен е това, нали, че съм го забелязал, когато се сблъскам с нещо, което абсолютно не разбирам. Да. Ама, като ти казвам грам, нищо, това ме амбицира супер много. Да. И в тази ситуация аз много се амбицирах и много започнах да чета, станах изключително любознателен, което не е било характерно за мен дори в детските ми години. смисъл Не съм бил двойка джин, нали, но не съм бил и типичния зубър. Да. А, Почнах супер много да чета, даже там в въпросната корпорация, те имаха библиотека, аз може би съм единственият човек, който въобще е ходил в тази библиотека да чете и да взима някакви книги, защото първият път, като отидох и те са такива, ма ти ли къде, да вземеш книга от библиотеката, или аз викам и да, и те, те ми това, тук никой не е взимал толкова много време, а, така както и дедем. И в един момент започнах да се занимавам с телефоните, защото ми стана интересно, но то ми беше интересно от гледна точка, нали, как да ги разчувъркам, да ги разбазикам, нали, да, да... нещо да префлашна едва ли не. И... Да и така. А, и а, как стигнахме до ревютата? Значи аз във форума, в който тогава се занимавах, Android, Android България, един от колегите там, администратори, вика, бе, ти викаш, ще не почи да правиш ревюта, нали? Така и така работиш в Телекома. Да. Нали? Нещо да направим някаква колаборация. Аз е такъв човек. смисъл, аз тук съм тежки Android фен, който се занимава с някакви супер сложни работи, ще ги правя тук тия ревюта, нали? някакви глупости да пиша. Но и към що пане. А, а. Нека да пробвам. И така пробвах и започнах полека-полека да правя гавиотата с, с, с един приятел, той тогава отговаряше за, за снимането, защото аз значи, имайте в предвид, че когато започнах да снимам, да. не знаех нито как се настроява камерата, нито как се включва, еле па как се обработва. Нали? Да. Но тъй като ти казах, че когато се сблъскам с нещо, което нищо не разбирам, mm -hmm. ме хваща някаква безобразна амбиция, Та тогава ме хвана и амбицията да ги науча тези неща. И постепенно, полека-полека, започнах да освоявам нали, и снимането, монтирането. Между другото, интересен факт, това не знам дали съм описал в, в книгата. А, да. Първото ревю, което съм снимал, знаеш как съм го правил? А. Е, така ми седеше телефона в ръцете. Да. Камерата снимаше отгоре и тъй като тогава а, дори не знаех, че мога да синхронизирам аудио с видео да, и да го сложа да, отделно на постпродукцията, да. да, писали съм, значи да, и съм си забравил. Бях си нарадил е така от прети се да и чета и още по-голямата потия. Дори не знаех, че като запецна някъде, нали, мога да го кътна и след да. това да си продължа на, на, на ново. И аз чета, чета, чета и ръчкам по телефона, сло, аз по телефона дори не гледах какво ръчкам, толкова вече го бях назубрил на, на, на това. Software, и седа и чета стигам до средата и забивам и таки, а не, и почвам от начало. Мисля, това е, нали, за хора, които правят видеа, знаят, че това е си, абсолютен смуданяк. Смисъл, много е... А, е просто, не, просто, не, го знаеш, просто нямаш това мисля. Нищо не знаех, видиш, нищо не знаех. И постепенно, нали, започвах така да, да ги освоявам тези работи и така се стигна, нали, до, до ревютата и въобще правенето на, на, на някакви клипове. И от човек, който не се сеща, че може да, да спира и да почва отново и да го прави на монтажа, <laughs> стигна до това да се режисьор на реклами за брандове, дето имат милиони печалби. Ами, продажи. да, полека-полека, за около... Сега не знам точно първият голям клиент, кога ми се появи и, и кога снимах за него, но със сигурност ми е отнело поне едно 5-6 години. Да. За да. Много ревюта. Много, ами не те постепенно, в смисъл, аз докато снимах ревютата, реално тези брандове, нали, пълно, Дарио или Ленор или някакви такива, а, те не идваха тогава, нали, защото да. аз не съм бил въобще никакъв фокус, нали, за се. Да, да бъда техния режисьор. А, как дойдоха те? Ами те дойдоха, когато започнах да случвам от ревютата към, към да. правенето на реклами и в един момент аз тотално, нали, ревютата и започнах да се занимавам с реклами, който също, нали, много труден. Преход, нали, да, като да, зарежеш едното и започва да правиш другото, снимането на реклами е доста по-сложно. Изисква много повече мислене, повече организация, защото снимането на едно ревю. Особено нали, нещата, които се правят в България като, като производство на такъв тип а, съдържание, са крайно прости. В смисъл, сам човек може да си го направи без никакъв проблем или да свикнеш гаджето и да тя да ти държи телефона, както някои колеги са да ти го правят. Да, да вече, да. Но снимането на, на, реклами там е доста тегло. А как стана то Switch, нали, изведнъж? В смисъл, някакъв спекулер mm. ли направи първо? Ами повече, не, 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 съм, не съм правил. По-скоро от препоръки от приятел на приятел да. с, с колегите с който работех в а, фирмата, нали, абе, тук имаме един клиент, нали, да му снимаш едно видео и то нали, си представи първите реклами да са били е, нещо на не, не, ня, BMW и на Mercedes, да. да. А, някакви супер елементарни клипчета, нали, обаче, а, стана интересно, защото на мен тогава въобще рекламите ми започнаха да ми стават интересни. Да. А, започнах да се опитвам дори от малко-малко, тогава вече и и правенето на такива клипове леко започна да ми позамира, нали? Но дори малкото, които ми попадаха в ръцете да правя, аз се мъчих да ги превърна малко повече в нещо по-рекламно, отколкото в някакво типично ревю. Да. А, и а, така се запалих нали, по това нещо и след това идва втория клиент ми яде нали, на него за някакви -там, там къси пъгички, и после третия, четвърти, и то в един момент то се позавърта така леко колелото и ти не усещаш как зарязваш едното и почваш да правиш другото. Да. И в един момент, нали вече започвах тотално да си изкарвам пъгите, както се казва, с, с това нещо. И започва да гоня и, и по-интересните клиенти, а, да се, защото да. там ти дават и възможност за по- да правиш по-интересни клипове, нали? Бюджетът е по-голям, може да си... Ами, не винаги, не винаги. Той бюджет в България винаги, за съжаление, е, никога не стига. Принципно... Бюджета никога не стига в нашата да, бранша. Да, нали? да, дори да, на, да, това последно време го казвам, дори на Кристоф Агнова най-вероятно на бюджета не му не стига, стига. макар че му дадоха на човека 200 милиона си. На чеше крастата, но <laughs> винаги парите в нашия бранш не стига, защото колкото и да имаш, ти се ще искаш, еди кой си кадър, еди кой си актьор, или еди какъв си ефект, или каквото и щеде. И, нали, то няма как. Това не е ден е, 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 кладенето, с който само ще да. вадиш, ще вадиш, ще вадиш. Ти даже малко беше написал тук, чакай само сега. Ще... Писал ли съм? Той аз не знам, че не, ще не, не, да. не естествено, че го напишеш в тази книга. А, ама някъде исках... А, окей ли си всъщност да прочета нещо или да обсъдим нещо? Да, бе, няма проблем. А, а тук си писал за бюджета, че... Да, тук съм се написал... Да, как да, Тук се написал нещо друго много интересно. А, а, така, Смя да кажа, че от много време вече нямам един работен ден. Не много хора могат да се похвалят с това. Въпреки всичко това може да ми изиграе лоша шега някой ден, защото постепенно започвам да губя представа за реалността и да нямам граници. Да, това е много страшно. Да. А, и ще кажа как намерих решението. А... Наистина, идва един момент, нали, това не се е случва при всеки. Да. Първото, което това не се е случва при всеки. Малко са тези хора, които стигат а, въобще до, до такъв етап от живота си, да намерят нещо, което им харесва. Да. Да го правят, нали, и то да ги погълне до такава степен, че ти това да ти е тия целият свят. Да. И, зол, аз съм се събуждал, лягал и сънувал и всичко е било свързано с това. Нали. Толкова ми било интересно. В смисъл, нали, не, че имам болната амбиция да стана следващия Кристофър Нован. Аз Защо, съм достатъ... да. Ами, не знам, аз съм достатъчно реалист и си знам, да, къде, да къде са ми силите. Не е гаранция. В смисъл, да. след 10 години може да говоря нещо друго, след 20 години може да се случи съвсем различно. Нали, в нашия бранш това е интересното, че колкото по-възрастен сякаш ставаш, толкова повече ти се цени експертизата, докато в определени сфери. Сега нали няма да назовам нали за някой да не се обиди, но не защо? А, там пък колкото по-възрастен ставаш, толкова по сякаш вече си неподходящ за, да, за тази да, дейност и, и при нас нали а, има нали редица примери за това нещо. Примерно Ридли Скот, който аз често давам за пример, той човека не знам смисъл 80, може би 80 и mm -hmm. Скорсезе и той и хората са икони. Да. Буквално, когато са били на моите години, а, са си бускали главата в стената и всеки им е затварял вратите, защото, нали, къв си ти, какво ще правиш тук и така нататък. И те едва ли не след 40 нататък е започва нещо да им се случва като цяло нали, в, в тази кариера. Та, нали, не се знае, но както и да е. Та на въпроса нали, с погълването, а, това е страшно в един момент и преди известно време си бях говорил с един приятел, той е First AC. Да проекто главен парато, защото наистина е доста добър. Мога ли да споменавам имена? Колкото искаш, Ерко. Младен Минев се казва. Супер, шо. Младенка, ако гледаш брат, си ви здрави. Та, той ми казва, вика, пич, вика, ти трябва да си намериш хоби. аз съм такъв, аз принципно не съм имал нещо, което да ми е хоби от супер много време, просто защото това нещо ми е, О, то ми е като хоби. аз не изпитвах нужда да свърша работа и да ходя да върша нещо друго. Да, ти просто къде да се с това. Нито съм чакал да дойде събота и неделя, или като дойде понеделник да седна да мрънкам или нещо подобно, защото меси ми е кеф това да го върша. Да. Дори с всичките му нали, негативи и а, неща, които те нервират, ме са ми окей. Okay. Да. И нямах нужда. Тя си казвам, пич, аз какво хоби? Смисъл, нямам, нямам, интерес да, да имам хоби. <laughs> да, бе, вика, обаче трябва да си намериш. Ти трябва да имаш нещо, което да правиш извън това, което правиш. Аз викам, бе, аз си гледам работа, ако се занимавам тук с теб. Да. Обаче мина един период от време а, и мисля, че миналата година, може би в някакъв момент, аз даже несъзнателно го усетих, аз сега ти го казвам като нещо осъзнателно, но тогава, когато е, дойде, е така, определено нали, не, не, не го усещах, но подсъзнателно явно дойде нуждата за, за, за това. И започнах да си намирам нали, някакви странични а, занимания, които по някакъв начин да ме разсейват а, и, честно казано, помага. Та, това е опасно и наистина. Е Както съм го написал очевидно и в книгата, в един момент може да ти изиграе лошо шега, mm -hmm. защото прекалено многото на, на тискане на едно място, то малко става като там не е йо-йо ефект, не знам точно какво му се викаше, и малко става обратния ефект. Нали? Да. Ти искаш да ти стане нещо, то взем, че стане точно обратно. Да. Та, да. И трябва да имаш отдушник, който да те заземи. Трябва да имаш отдушник, но, но както всяко друго нещо в живота, трябва сам да си го осъзнаеш. Защото да. примерът, нали, който давах с приятеля ми тогава, който ми каза, ти трябва да си намериш хоби, аз викам, гледай си работата, мен хоби не ми трябва. И да, ама ти трябва. Да. Треба, трябва да правиш нещо. Това е интересно, а и особено като режисьор, сега се сещам за думите на а, Свилен Начев, който води курсове по стрит фотография в фотосинтезис, м -м. А, откъде ти си звучаш подкаст. Да. Нали, и той каза, че добрите нали, стрит фотографии и фотографи като цяло, големите имена, са хора, които са били а, богати като личности. Те са имали много интереси, богат светски живот, може би, различни хобита, които са ги обогатявали така, че да, да използват своето креативно виждане в работата, която правят. Така че. Съгласен съм, съгласен съм, но, но нали, има си етапи и трябва да просто да стигнеш до този етап в живота си, за да, да го осъзнаеш това нещо. Определено е важно, без значение колко обичаш фотографията или а, видеото или въобще всяка форма на изкуство, да правиш и нещо различно. Аз в момента трябва да ти кажа, че сигурно имам, не знам, поне 4-5 дейности, с които се занимавам всякакви такива, нали да в един момент изглеждам, че нищо не правя и също да. време съм супер някакъв такъв ангажин с, с, с някакви а... неща, но, но определено те запознава с различни хора, карате да мислиш по различни теми, обогатявате, разсеивате, което да, също е, да, да. е много важно. Да, махате малко mm -hmm, да. да Дай пример, как, какво е нещо, което теб те дръпна, нали да, да останеш? А, ами, до както си говорихме преди да започнем, да. спорта ме издърпава за втори път в живота ми от а, някаква такава нали, супер някакво праволинейно ежедневие, което имам. Mm -hmm. а, Спорт в частност. А, а... Ами, аз започнах да тренирам на да ходя на фитнес, нали, yeah. но, но при мен ходенето на фитнес, а, както и всяко друго нещо, нали? Не е просто да отивам на фитнес, за да карам yeah, колело, и да си вземам цели, амбиции, Да, някакво там да, си, да се базикам, а наистина си хода с целенасочено за постигане на, на определен резултат. А като нали, тук се стремя това нещо да не го превръщам в, в, в някаква фикс идея, защото нали, не, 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 съм, нали, няма да стана професионален спортист. Да. Но и не искам просто да ходя, за да, да си губя времето. Нали? да. Искам да постигна някаква цел. Аз съм такъв като характер. Нали, ако седна да правя нещо, или го правя като хората, или просто няма да го върша. Mm -hmm. Нали, ако няма да го върша, казвам, че това не е за мен и, и, спирам да се занимавам. Та, миналата година, горе-долу по това време беше, и, а, няма приятел, че пак е така, бе. ти ли не почва да спортуваш? Аз почнах. И то тогава беше първия локдаун. Да. Всичко умря, никой не знае какво се случва, какво правим, правим ли нещо, няма ли да правим. И аз си викам, ми, да, знам, що пък не почна. Аз като дете много съм тренирал. А, тогава нали, целият ми свят беше свързан само с, с тренировки и, и, всеки един лев се пръскаше само за... Пак фитнес ли? Да, пак фитнес. А, тренирал съм и баскетбол, но като още по-малък. Mm -hmm. И си викам, що да не почна. И в началото, такъв уж на майтап, нали? Да. Лека-полека, тук ще хода пъм в градинката, нещо ще правя. И в един момент, като засуши локдауна, и да, на мене ще ми мине и пълно работата ще тръгне и така нататък, нали? И ще го зареже, да, ама не. Ага. продължи си това нещо, като да си, да си ми бъде интересно, нали? И от, мога да, от когато там, от края на септември началото на октомври, пък се запознах с едно друго а, момче пак по много странен начин, бях си пуснал между другото. Аз не знам, смисъл, това е интересно, защото аз съм да, да, в някакви... да, То бавно малко се разпляхме <сълт> то така защото много Това е два часа подкаста, няма ми, проблем, колко го дадеш на две. Седа и си пускам първото клипче а, с една мъртва тяга на 100 кг. Тя, много, тя нито беше мъртва тяга, нито румънска тяга, но няма значение. И ми пише едно хопе, а, а искаш да кажеш, ти си качваш твоето клипче в интернет. Аз си качвам. качвам моето клипче в интернет. Да, в, да, да. в, Facebook страницата и в, в Instagram. Да, да, да. Не нали да, се да. похваля на хората, си че, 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 че правя 100 кг мъртва тяга. Яко. И то пичага ми пише, а брат, вика ти, какво е това това, къде го правиш? Вика мъртва тяга ли, го мъска тяга ли, вика ти, знаеш, че това не се прави. Така, аз съм такъв, така ми дава какво на мен. <laughs> <ам> аз когато <laughs> съм тренирал, не знам си какво си, нали, почва веднага на да на някакво его. Егото, да. Обаче пича, ми удра два е такива фермана. Да. В Инстаграм в които ми обясня как се прави мъртва тяга и почва да използва едни сложни думички там, едни мускули, едни такива работи. Да. Аз си викам, какво стана тук сега? Викам, то явно разбира, защото да. очевидно ми пише някакви работи, които аз халха бек си нямам от тях. Което е нормално, в смисъл такъв в момента нали, имаш достъп до такава информация. Аз на времето, като съм бил преди 12 години, 13 дете, нали, там нямаше YouTube тогава, нито клипове, нито да. нищо, гледаш от големите какво правят и така. Както и е. Разбрах, че малкият е доста разбира. Аз му казвам малки между защото е 10 години по-малко <laughs> от мене. А, Павлин, павката, той е супер готин и... Но той е треньор ли? Той ми е треньор, да. А, той вече ти е треньор. Той, той, си е принципно, чай сега, как е модерното, фитнес коуч. Ко, да, коуч да, е, важно е да си топ думата. Да. Не, той между другото, значи, колкото аз съм изчел за, за, клипове и такива работи, той е изчел толкова за е, фитнес, разбираш. Е, логично е. А, и следващия или по-следващия ден се виждаме, тръгва някакво лавче, това нова, това. И аз викам, брат, защо не ми направиш една програма? Да. Аз век, ще ти помогна, поедно там с нещо друго. Не а, не, дай, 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 той го предложи това. викам, например, една програма, очевидно ги разбираш нещата, поне аз знам какво тренирам. Той казва, виж, какво няма ти прави никаква програма, вика, ставам ти личен треньор. Да. И искаш ли? И аз съм такъв, що пък не. И, понеже има някой, който не ме гледа, дали прави дали нещата да, да. като хората и човек с него за, за 6 месеца, от които два са минали в локдаун и да. появяне на някакви тренировки вкъщи. Постигнах по-добри резултати, нали, чисто на вдигане на тежести, на техника и на какво се сетиш, отколкото като дете за 2 години. Да. И покрай него така още повече се запалих и супер много си действам и това е нещото, което в момента ме изкарваме от, от кинаджийските дейности, помага ми така да рефрешна малко, да се занимавам с някаква странична дейност, да се обогатявам на някаква друга, на някаква друга тема, даже в момента, от време на време, нали, рядко, Някакви хора седят и ми пишат и ме питат за някакви работи за фитнес. О, oh, вау. Wow. И аз на такъв пичове, аз само изпълнявам. <laughs> Припавката. <laughs> да, веднага почва, нали? То е нормално, нали? Всеки винаги има му въпрос е какво взимаш, какво пиеш, пиеш ли нещо, не пиеш ли? И още ли питат това? Да, да, питат си си всеки го интересува какво пиеш. Да, това не е важно. А... Креатин, че търна... Не, бе, то, то е а... ясното, но креатин и протеина, нали, аз не взимам химия, да. а, нали, но хората си мислят, нали, че като започнеш да тренираш автоматично си на, на, на някакво пиене. Особено, или че задължително хива. пък трябва да почнеш да пиеш, което е супер обратно. В смисъл, аз прекарвам половината си ден в кухнята да готвя. Точно. Защото всичко отива само в ядене, докато си набавиш а, а, калориите за деня. А, и нали, не седиш и не мислиш толкова много, нали, сега точно какво да пия и да пия или да не пия. И, нали? Но както и дете, хората започнаха да ме питат и за някакви фитнес въпроси. И, ми, може кое, да станеш. Което, да. да, може да стана някой фитнес коуч. Да. Ме, да, още не съм докарал така прилична физика, че да, да имам вид на фитнес коуч. А, но както и да е, това е много готино. Смисъл, наистина аз препоръчвам на хората, които в някакъв момент са забили в живота си. Да. Или, сега миналата година, конкретно при мен, нали, това, което стана, и всички останали, естествено, по цялата планета, е, всичко в един момент умря. Да, всичко Буквално умря. за един ден, праз и, и, край. И аз до момента съм живял около 12 години на етки в обороти. Mm -hmm. Давай, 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 следващото, следващото, следващото. Пък после книгата, под, като подхванах и там беше нали, една страшна лудница. И в един момент просто някой ти казва, са спри, да. И ти си... А, аз има една такава теория, която съм гледал и чел и аз допълнително вече си живях. А, не знам дали си гледал филма с С Василий Зайцев? Ли? А, не. А, а, то, а то, то, беше враг пред а, това беше враг пред порт. Този с, с, и с Джек Дженехо. Да, да. Първия. Но... Нали, че те, втория и третия там вече са малко по... Бозавита. Първия е, е много показателен за това, което ми се случи на мен. Така? В филма се разказва за, за войници, които ги обучават нон-стоп, непрекъснато ги скъсват от тренировки, за да могат да проведат нали, войната, която трябва да проведат. Да. После ги изпращат там по Ирак, къде ги изпратиха И там непрекъснато тренировки, непрекъснато е нали, едно емоционално напрежение. Да. Нали, но те знаят защо го правят. В смисъл, те го правят, защото първото нали, че така са научени нали, американците, нали, че трябва да се бият нали, за Америка и така нататък. Нали? Но в случая при тях е съвсем различно. Тя ги обучава да убиват. Да. И те вътрешно в себе си, нали, този порив, че ти трябва да едва ли не да убиеш някой. Mm -hmm. И във филма точно стига до момента, в който те аха, нали, да, натиснат спусъка там двамцата и да убият един. Yeah. И идва там някакъв полковник или генерал и казва, чакайте тук, спирайте и нали, променяме във стратегията сега за тази ситуация и вие няма да участвате и ти си такъв точно нали, да направиш нещо, за което цял wow, живот си се учил, yeah. и те ти казват стоп. И те двамата се побъркаха там в този yeah. момент, нали, изпаднаха в някаква нервна криза. Та да нещо такова стана. Нали, аз пълно толкова време пълно съм се готвил, нали, чел, учил вече с клиенти, нали, с име и така нататък. Нали. И стигаш на до момент, в който тама ни издадох и книгата. Мен, yeah, Това да. ми беше нали, някакъв ключов момент, защото аз един месец преди това, даже няма един месец преди това, Бях издал и книгата и аз имах нали, някакви планове и за нея, пълно как да я разпространявам, как да, да, да правя някакви перколни кампании, глупости и такива неща. И точно тогава всичко затвори. Да. То на 13 марта, ти на 13 феврари каза, че е издадена. Да, да, е, точно тъм, един месец. Тъма на тъмнанени месец. Тъм месец. Трябваше на следващата седмица там, на 26 или какво беше да имам представене на живо в фотосинтези с хора, глупости, това, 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 това. И тъй като казаха стоп, и аз се почувствах по същия начин, както ти с неперистите да. в филма. Нали? Това си примера, да. И с такъв и сега какво да правим и трябваше да се намери някакъв отдушник. Просто трен нямаше как и за щастие не нали успях да намеря това. Това е супер пример, да. Та, така, много, много дълго стана историята за това фитнес. Ами, то това е хубаво. Аз също, пак тук, ако някой не е гледал предния епизод или по-предния, Uh, си говорихме с uh, един много добър треньор, при който тренирам аз, Радо, от Мотивити uh, и там много задълбахме движение, на мен ми е интересно, но ти каза, че... Тук го... е интересното, а, а, интересното нет, нали, защото ясно, че това не е някаква кинаджийска дейност, нали? ако сега хората се очаквали, че си говорим тук за кама или за някакви не, неща, ние случнахме това, малко да. за нещо друго, но <кък> истината е, че в, не знам, Ай ага да не казвам голяма приказка, но може би в 80% от времето си няма да снимате. Да, <сък> колкото и, и демотивиращо и гадно да звучи, но ако а, някой реши да стане режисьор, може би в 80% от времето той въобще няма да стъпи на терен. Да. Нали, това е дарба за проклетото да и си гъжи. Е Ако си опега, е да. оператор, е различно. Защото операторът той може да отиде да работи по чужди проекти. И не за този гъжи после за другия, за третия и така нататък. То затова за това, малко операторите едва ли не се славят, че имат повече опит на тереното от режисьорите. И то е така. То е, да. то е така. Докато режисьорите в голямата си част от времето или пишат имейли, или говорят по телефона, или разработват концепции които 90% от тях въобще никога не се реализират. Да. И това говорим за рекламния свят. Сега, ако да. си правите, нали, филмчета и такива работи, там е малко по-различно. В рекламния свят е горе-долу нещо такова. Непрекъснато си в някакви колове, в да. срещи, а, пишеш оферти, 99.9% от тях никога не се реализират и просто остават в... А, 50% от тях никога не получаваш и отговор. А... Това е грозната реалност да. нали, и в един момент а, страничният ти живот а, започва да става, но аз пълно в момента не се интересувам толкова много от това, коя камера е излезнала, ага, да. кой обектив да ползвам или някакви такива глупости, защото стигнах до, до извода, че нали, на мен е за това ми екип. Да. Нали, в смисъл, аз Те знам, знаят. разбирам от обективи, разбирам от камери, нали, но спецификата не ми е нужна и нямам за какво да я чета. Mm -hmm. нали, някой като ме питам, а тук сега тази камера, не знам си колко си бита, трето, пето, викам Тъсърът, човек. Да. Не ми е трябвало, не съм го чел, нищо не мога да ти кажа. Да. Тази тема моята мисъл отива съвсем другаде. И това другаде да е точно, какво правиме в този период. Mm -hmm. нали, какво правиме, когато нали, не се снима, какво правиме, когато не си на терен, какво се случва тогава? Защото това е нещо, което хората не виждат. Това го няма в мейкингите. И в, в нито в един филм до момента, <къкъм>, на който съм гледал мейкинг, режисьора не е седнал да каже какво правях аз през цялото това време, което е, това не бяхме на терен. Интерес, да, това ще е много интересно. Нали? Или какво правех, когато а, въобще го нямаше това планувано, на този проект, този филм, тази реклама. И какво се случва в, в това време? Защото за режисьорите това е много а, мъчителен процес и лесно може да изпаднеш в а, а, дори ако щеш кризи и някакви такива Uh, че ми бяга думата в момента. Бърнаут? Uh, ами то не е толкова. бърнаут. Нещо като дупка, да, да, да. Нещо като дупка. Да, да. Просто ми избяга думата в момента. Uh, точно поради факта, нали, че на тебе ти се снима, искаш да си на терен, искаш да правиш нещо, нали, творчеството ти да се вижда, защото в крайна сметка, нали, уж затова сме артисти, нали, хората трябва да видят нещо, което ти правиш. Ти трябва да получиш външното одобрение, за да се чувстваш по някакъв начин удовлетворен. Да. А ти като не ги правиш тези неща, не, нали, не е окей. Okay. И какво се случва в този период? Е, това, е, това е по интересното което хората не знаят и, ни, и, и много не ги интересува. Как се подготвя човек за това? Ами, за... това никога не си подготвен. Смисъл, аз не, не, никога не съм се готвил за това, защото не съм знаел, че трябва да, да се Да, ти не знаеш, да че се готвиш. Това, това ще нещо. Се е част от работата. изведнъж, то се случва. То се случва тогава, когато. А, или поне при мен беше така. А, когато малките проектчета приключат. Или mm -hmm. когато ти започваш да се отделяш от малките проекти, защото ако сега повярваме, ако снимах ревюта, всеки ден ще си намеря работа. Телефони излизат нон-стоп и продължават да излизат. За този телефон мога да направиш поне 5 клипа. За камерата, yeah. за хардуера, бенчмаркове, дизайн, глупости, как се справя тук, как се справя там. Може да си измислиш То достатъчно теми да седиш и да снимаш. Но когато искаш да се отделиш от тези неща и да започваш да снимаш, Ай, сега да не го казвам нали, по-стойностни, за да не пак нали, някой да се почувства да, обиден, нали, но, но неща, които изискват малко повече подготовка. Да. А, неща, от които крайният резултат а, зависи пълно развитието на този продукт. Нали, дали ще се продава, дали няма да се продава, или пък кой е филм, нали, дали ще се гледа от много хора. нали, може да, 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 да. направиш нещо посредствено и да очакваш да направиш милионите от билети. Нали, няма mm -hmm. как да стане. Трябва да се помисли, трябва да се изпипа. <къх> -та, когато стигнеш до такива работи, те стават все по-рядко като като проекти. Да. И, но в в най-добрия случай, може би, в България, ако имаш по два проекта на месец, ти направо си си бог. Да. Наре, и, супер, и това да. говориме за режисьор. В повечето случаи са, може би, по един, да не кажа, че и по един на три месеца. Да, почва да ставят. стават. Стават все по-редки и по-редки. И тогава разбираш, че ти трябва да, да си подготвен за това време, когато mm -hmm. няма проекти. Защото аз до вчера съм снимал ревюта като ненормален. И не съм знаел какво е да, да нямаш работа. И в един момент обаче... Нали, ти пак имаш работа. Да. Но, но тя е свързана с, както казах, писане на имейли, разговори по телефона, обясняваш се, нали, трябва да се научиш да се продаваш. Точно, аз съм да. отделил сума ти време да седа и да чета за различни техники как да се продаваш. Абсолютно, да. Това никой нали, никога не ми го е казал, Са, По е отделно, нали, въпрос, че аз не съм... Нали, нито съм чиракувал на някой, нито съм го учил това нещо. И повечето а, да. неща съм ги учил в движение, както се казва. Но, но в времето, в което нали, ти нямаше реални проекти, е това се случва. Да. Учиш се, да се, учиш се да се продаваш или ходиш на а, фитнес, само и само нали, да. главата ти на, малко да, да изпуши нали, от тази тема, или правиш някакви такива дейности. Но това е а, рекламната режисура, а, режисура, когато ти работиш по един фриленсърски подход. Или пък са част от екип от агенция? Ами то в България, да ти кажа честно, има малко а, агенции, които, а, както се казва, да репват режисьори. Да. А, да аз дори в моя подкаст имах един режисьор, който е а, се репва от агенция. А, останалите, те са просто продуценти. Да. А, които. М те са свърската нали, между агенцията и цялата останала част от екипа, грипаджи, режисьори, оператори и така нататък. Но и те поемат цялата организация, защото в агенцията работят акаунт менеджери и креатив директори. Да, те не работят хора, които разбират от тази работа. И те, може би поради факта, че пазарът ни е малък или поради някаква друга причина, те не се наймат да, да режисьори. Да, да. И просто който хванат. Нали има няколко имена, които обикновено те винаги са на първа учелна позиция в списъка с предложени режисьори и оттам нататък е всичко останало, mm -hmm. което по някакъв начин ти трябва да използваш, за да стигнеш, нали, до да. челната тройка или челната петица, за да попаднеш в поле на... на... И това е, а, говорим за снимане на реклами за телевизия основно, нали така? Телевизия и интернет. Да, Телевизия, защото интернет. вече се почва да се мешат леко нещата. Преизползват се а, продуктите. Някои материали. се преизползват, в смисъл, в много, много, много голяма част от случаите, рекламите, които се снимат, са за интернет. Да. А, там е трудно да ги видиш, защото там, нали, по-лесно се таргетира и сега ти ако не си а, таргет за дамски обувки, нали, да, няма да, да я ти няма да я видиш тази реклама никога, докато в телевизията, нали, там или я пускаме в прайм-тайм, или не в прайм-тайм да. и ти ако въобще седнеш да гледаш телевизия, защото повечето млади хора не гледат, вероятно ще ти попадне. Да. Но... Много, много, много реклами се снимат а, за интернет, но под много не означава, че пък са нали, високо бюджетни. Обикновено за интернет все още нали, а, а, клиентите прибягват до, до тези техники, които аз не знам защо го правят при положение, че те не работят като ми кажат, пиваме тя тази реклама е за интернет. И трябва да е по-евтина. И Щото трябва да е, трябва да по ами, Там но... плащат по-малко пари за разпространение, нали? За те плащат за кликове. Да, но за... това няма нищо общо. смисъл, а, докато да. стигнат да. до разпространението, в смисъл, аз нямам никакво отношение към разпространението. Да, освен аз да съм такова, режисьора, да, режисьора, ти тире продуцента, те ми се обаждат, искат да направя клип, аз го правя клип, от там нататък те дали ще вложат един лев или 50 хиляди лева в реклама. Да, и стратегически. Те си го решават. Но, факта, нали, че ще нещо некачествено, защото бюджета е малък или пък ще направим хубава качествена продукция, защото са имали а, голям бюджет, това, това е връзката с разпространението. Да, да тук е няма. Да. Нали, нали... Ти знаеш въпроса, е, че клиента не знае и нали той прибягва до, до такива... Ами трябва да се обръща. Идеята ми беше, че за интернет се снимат много работи. Мисло, може би много повече, отколкото се снимат въобще е, за, за в момента за може би пазара... И хората, понеже и клиентите вече, като клиентите, визираме в случай, нали, всеки един бранд, който иска да направи реклама визуална, видеореклама, реклама, нали, почват да приориентират и тия бюджети от телевизията и те и ги преизползват нещата, но е, как да кажа, а, както ползват този термин mobile first, mm. или, е интернет first, или, нали, да работи по-добре на, на, телефон, на компютър, дори сигурно вече някой. с ли се да иска някой от теб да снимаш изцяло вертикална реклама, например, за да върви... Не, не, все още не. Обикновено нещата, които, които искат, нали, са в стандартните формати. Да. 16 към 9 често започвам да ми се случва да искат едно към едно. Нали, да. Все по-често ми искат едно към едно за Instagram за и за Фейсбук, понеже там квадратчетата сега повече се котират. Неща, които се виждат 2 на 35 или с черните лентички, които да. обикновено слагаме, такива работи си ги правиме ние, да. защото на нас ни е кеф, нали, за да изглежда по-кинозиско, да, като... да. да, синематик, да, нали, като, като пак е чисто подсъзнателно само е синематик, но да. както и да е. Да, да, да. да. А, та, такива работи, ако видиш, просто е било творческо решение на режисьор, да. нали, то по никакъв начин в момента не отговаря на абсолютно нито едно изискване, да не казвам, че е на телевизията, нали, но специално за интернет никой никъде не, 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 не изисква такова нещо. Още повече на телефона, като го видиш и с черни таленти, то става още по-малко и си да, да. такъв, нали, какво гледаме в момента. За това трябва да се адаптираме. Специално за вертикално, само чисто вертикално не съм искал искали, искали са ми адаптации. Или, примерно, имал съм а, моменти, в които, но това е било само на, на период писане на оферта, <към> съм разписвал, примерно, а, и да снима втора камера. Да, вертикално. Която е, е за вертикално, но според мен там става доста сложно. Сложно става, да. А, в смисъл, такъв не е сложно да сложиш и една вертикална върху другата и да ги сетнеш на нали, цялото нещо, но от гледна точка на светене и въобще нещата, които се случват mm, да. из, извън рамките на, на кадъра, защото понякога път е тук нали, рамката на кадъра и лампата и тука, е почти да, тук или, догоре. Или, бума отгоре. А, да. така или бума. А, и това нали, згадали никога не го вижда. Да. Обаче, като сложиш и още една камера, която да снима вертикално и почва да се приличват малко нещата на трагедия. И вариант едно е: ако въобще ситуацията предразполага, разполага, нали? Всичко ще се снима на едно, и вертикалното, да. и хоризонталното, и ще стане по-бързо, но технически е доста сложно. В вариант 2 е просто първо снимаме едното, да. после снимаме другото, да. и там пък чисто като време вече, което отнема, става много сложно и в двата случая бюджета, нали, нараства, да. заради едното и те, стори. За и... и те си казват, ага, ми е добре, нищо ще нарасне толкова ще много, адаптираме. да го адаптираме и, да. и ти би да почнеш да правиш, нали, магиите на постпродукцията. Да. И го превръщаш това нещо от е, квадратно в хоризонтално. Което е много трудно понякога да стане. Ами, сега, има темплейти, които отгоре-отдолу с едни е, леари едни надписчета и ти като го позамажеш малко и става. Да, става. Писало, винаги става. Шимина. нали, ако трябва наистина да го кропнеш, не е окей. Защото да. то самия кадър, нали, не е бил е, композиран с идеята да, да се е, прави е история. И тогава малко нещата не се получават, но за да се получат, нали ти казвам, смисъл, използваш някой темплейт с едни надпечатани ефектчета. И... Да, това са вече. Винаги може да се замаже. Да, а, доста детайли. Иначе това, като кажеш за снимането, не че ти 80% от снимането въобще не снимаш и вече не, не пипаш камери. Сега, когато говорим за такова ниво режисура. Сега ако са някой малък индепенд филмейкър, ти каза за шорт филмчета и такова, там ще, съм, че повечето си там ги се снимат. Там да, всичко. Да. Там ще се занимава Защото там няма и бюджет, най често е В смисъл такъв, това, което аз правя на терен, в голяма част от случаите, нали сега за хубаво или за лошо, не е просто да си седя с шалчето и не, да не, да го заметна. Да, още с шалчето. Не, не, не ходя. На, последните снимки, да, си бях с екипа си, където си хода на фитнес. Е, по-удобно. Това е едно да. много тънене на техника, на работа ти правиш. ти Приятно. в книгата си го описал много добре, че трябва да си първия, нали, после да сте ако си. Ако, ако си режисьор, ти е продуцентът, ти стъпваш първи и ти си тръгваш последен. Да. Това, пак съм го вземал от един, от един филм, казва се Бяхме войници с Мел Гибсън. Да. И той тогава, неговия герой, точно това обясняваш, аз съм първия, който ще стъпи на трени, последният, който ще тръгне, без значение от тук колко мъртви, и колко живи си. <laughs> <laughs> нали? да. Да, да, ще има. Да, при мен е така в смисъл, важно е да дадеш нали, този пример. Все пак ти си организатор, ти си, си, ти си се обадил на тези хора, ти си се пазарил за пари да. и така нататък и така нататък. И за мен нали, би било доста обидно, когато дойде въпросния ден, в който нали, е било цялото това а, организиране и да, пълно той е да от 7 часа, и ти отиваш в 9. Да. Нали. Сома, ня, няма да се да, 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 е. да, да, да да наспиш бог знае колко много с тия два часа, да. нали, за мен е важно да си първи, да дадеш пример, да, да видиш въобще за какво става въпрос, аз в повечето случаи, даже когато съм ходил първи, а, нали, не съм го правил с идеята толкова много да дам пример, да. колкото да видя въобще какво става, защото да. един път отидох в едно студио, аз съм снимал много пъти там да. и очаквам, че влизам и нещата са окей, okay, влизам в, в, в студиото и цялото студио в боя. Вау! Защото предната вечер е станал някаква кочина, са снимали някакъв музикален клип, не са се изчистили хората, аз очаквам да видя една бяла стена. Да. да снимам всичко на бяла стена. И влизам вътре и съм такъв и всяко преме. И веднага почваш да мислиш, да правиш някакви варианти. Ако бях отишъл в 9. Да. Горе. И какво и направихте? Пребодисахте ли? Ами мазахме, там пребодисахме. Накрая в някои от кадрите ми се вижда малко боя, нали? Сега хубавото е, че клиповете не бяха толкова претенциозни, можех да си мина, нали, с някакви такива да. Да, да кажем, че е артистичен подход. Да, но, но примерно да речем, ако това ми беше проект за клиент като някой от тези, които ти избори да. и попаднаме на такова нещо, нали се сещаш след това, това как рефлектира на мене. Да, да, да. Първото, да, да. какво си помисли клиента? Ага, а, то дойде в 9. Всичко е кочна. Идваме тук, бахти кочната. Това гледа ли се от малки деца? час от време на време така се... Са... Ами за сега цъкам на YouTube, <laughs> че не се <са> гледа. <laughs> а, та, а, идваме тук, примерно, някаква пълна кочина. После давам ми клиповете и те с нали, тия мъзноти, които там не е, трябва да ги има. Нали, и ние затова ли го викнахме този човек? Да. Нали, той това ли се правеше тук нали, на големи? Та поради, този, нали, поради тези причини в този ред на мисли, нали, ти трябва да си първи. Да. За да можеш да отреагираш. Защото ако видиш това нещо, нали, имаш достатъчно време да намериш решение. Клиента нали, ще си дойде в 9-9.30, ти до, до, тогава си замазал. Mm -hmm. нали. нали. аз съм, това и в книгата съм го писал. но нали, има един много важен принцип. Винаги на снимачната площадка стават някакви ядове. Да. И някакви грешки. Винаги. Смисъл, аз до момента съм имал толкова снимачни дни и ще имам нали, живот си драве още толкова снимачни да. дни. Винаги има някакви проблеми. <laughs> Важното е клиента да не разбере за тях. А, да. Каквото и да правиш, остава си между нас. Аз за това много често съм се карал нали, на, на моите колега, защото. И те нямат интереса да, да спазват нали, такава э, култура на терен и нещо като стане, почват да, нали, да викат. Нали, да, така набързо на, на, на бързо става на всеослушание нали, проблема и, и, се разбира. Аз им казвам хора, или излезте навън, и викайте, или си викайте на ум, или каквото и ще е. Смисъл, не, защото клиента веднага почват ушите му е така да скачат. Нали, аха, ага, тук нещо става. Нали? Той може да не разбере какво е. Да. Може и след това на, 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 на финалния клип никога да не разбере какво е, но в него остава усещането, че някъде там е имал някакъв проблем. Да. И че да. този човек явно нещо така не му е наред, защото ето неговият екип има някакви проблеми. М -м -м. Затова не трябва да има никакви проблеми. Okay. Как? И да? за още един трик, който научих с времето, винаги. Винаги викайте по един човек, който да ви е. да замазва нещата. Тоест. Един човек, който да е приказливеца, <laughs> пак ще го дам <laughs> като, да като, като примагна от, от филма да, с бързи яростни, да. а, а, как се каже актьора? Тайрис Гибсън. А, Във втората част Но ли? Той във всичките части, особено в последните, винаги го използваха, защото нали? е много голям приказливец и винаги отвлича вниманието на, на хората и докато той му отвлече вниманието, а, да, да, те си да, да. да си правят нали, техните неща. Да. Когато имате възможност, винаги викайте един такъв човек, а, който да, да замазва, защото като стане нещо, само му намигвам. И той почва там нещо да им обяснява нали, на, клиентите, някакви истории, някакви вицове, яват отвънка да пушим по някаква, по цигара. Да. И те се залисят хората, нали, и му ходят нали, по него. И през това време ние оправяме нещата. Да. Това е точно погоди причината на то човек, нали, няма да му платиш някакъв сериозен хонорак. смисъл, за 50 Очакът, лева може да доле... специално за така. Да, той съм. не е примерно а, нали, гафер или нещо. Не, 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 той не е гафер. Той, той. ме е за от, отвличане на внимание. Буквално. В смисъл, колкото и странно да ви изглежда, особено когато работите по, по голям проект, с голям екип, нали, такива неща винаги се случват. Да. Но за мен е важно, нали, не че хвърляме пясък в очите на клиента. В смисъл, не, това не, не, не е лъжено или нещо не, не, подобно. Не, не, не. Но а, когато стане голям проблем, нали, той обикновено се разбира. Да. Нали, и, и аз винаги съм ги решавал нали, да чуктам на дърво, но в момента винаги съм успявал да реша проблемите и накрая клипа е бил такъв, какъвто съм го обещал. Да. Но именно факта, че в, в, в съзнанието на клиента ще остане а, усещането, че там, там някъде е имало някакъв проблем. Mm -hmm. И някакви хора са викали и са псували по нещо, и нещо се е щупило, или пълно тая камера, където са били взели, е имало някакъв проблем. Нали? Какво е първото нещо, което ти си помислиш, ако си на място на клиента? Аз му дадох 50 хил. лева да. и те взеха тази щупена камера. Да, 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 така е, да. Аз това ще си помисля. Моля да работи за Аз Песе, това ще бон, си помисля. Тази, нали, аз да. за това го гледам нали, от, от моята страна. Аз ако съм дал толкова много пари, очаквам от тези хора, отиваме там и всичко е песен. Да. Ядем си от кетеринга, пим си кафето, клипа става е така от нищото, дори да. не разбираме и в пече се ставаме и си тръгваме. Пък който ще чисти, да чисти. Да. Това очакваш, когато ги даваш тези пари. Да, да, да. И нали, така трябва да се случват нещата. Затова, mm -hmm. когато а, имаш важен клиент, нали, хубаво е да има един човек, било то твой колега или какъвто и ще даде, някой, нали, който не е на позиция главен оператор, който просто да седи да ги занимава. И когато стане нещо такова, не клиента да седи да гледа как вие сте се издънили, а по някакъв начин той да им занимава. Да, да, да остане с приятното усещане от снимачния ден, защото това да, все пак е важно. Да, за, за клиента снимачния ден трябва да е като разходка в Дисниленд. Да, Някви хора е. правят някакви неща, някакви камери, тук кранове, цак, цак, светват едни и работи, после идва австрашера, целият нали, направен, нагримиран, Той гледа там на че отчетох, много хубаво става, много такова, Да, да, такова. <laughs> да направим ли още? Интег? Не, не, няма да правиме. И дава нататък. Да, да, да. Това е. <laughs> да, и винаги трябва да има манчо, това ви го гарантирам. Колкото повече храна има на терен, толкова повече хората ще ядат и ще са доволни. Да. Това е също е трик, който е много важно, нали, не да пестите, да пестите пари от, от, от яденето. Да, Да защото аз съм присъствал на а, всъщност на един снимачен ден през живота си, който не е бил мой, и то бях а, просто някакъв шофьор, който трябваше да закара там едни хора, нали, а, и така се случи... А, че имаше нали, някакви снимки. Знаеш колко готино си прекарах, само си седях там и си ядях от кеттеринга и си имаше ябълки и такива. Аз вече нали, бях в вълната с фитнеса. Да. И само гледах някакви хелти неща, изядох им бананите на хората, изядох им ябълките, изпих им кафето. И супер рва. доволен бях. Разбираш, супер доволен бях като страничен наблюдател на, на да. случващото си. Въобще да. не съм обръщал внимание, тъй правят. А, не, не. Ма, а, това преди ти да си. Не, шегувам се, смисъл. А. Обръщал съм внимание, защото при мен е професионално изкривяване. С, с, да. Но пак ти казвам, изброих ти супер много работи, които си намерих да върша, нали? да. плюс коне на корем. Да. Това е много важно. Нали, първото е, е жест нали, към, към хората, че винаги ще имат нали, какво да хапнат. Това, да. е, това е като нали, някакво неписано правило, което си върви още от край време. Дори в а, нискобюджетни, шортфилмчета филмчета за а, дипломната ти работа в университета. Да. Може всички да са дошли за. Те най-вероятно всички са дошли за без пари. Да но поне си направи труда за 100 лева, купи им едно ядене на тези хора, за поне да са нахранени. Да. Защото нагладно, повярвам ми, камера не са влачи и не да. са такова. И, не, не са мъкната си стендове и някакви такива неща. Определено. Ами ти каза а, супер много неща, за които ми се иска да се хвана. Чакай, че накрая каза нещо много интересно е. за чакай, снимач, за ябълките ти, господин. А, не... Как се ми на хората? <сък> не, не за ябълките. Ей, много <сък> е, иска да... И не взимате пица. Това е нещо, което аз се старая последно време да, да спра да, да правя. Да, да, защото вече не взимате пица или? на всеки снимачен. Не, не, защото съм хилт. Защото Кост, писал, на хората. Всеки снимачен ден само се плюскат пици. Нали, ясно е, че е лесно <сълт> при такова, но, но, просто в момента, <сълт> в който е подсигуриш различно ядене. И всички, oh, wow. и всички са, и още по-доволни. Да. Мисля, аз на последния снимачен ден, който правихме, то си правихме някакви базици там и така нататък. Просто им казах, замети си е, точно също студиото, където снимахме. Имаше такъв като закуска, на ми... Когато обяди и такива... Ага, да, кухня. Да, да, кухня. И контейнер си купете, каквото искате. Да. И те си взеха пилешко, не знам, картофки, глупости, това и това. Защото най-лесно ми беше цак на някоя пицария, докарай ми тук. Да, пицария. това е най-лесно. Гледа колко за, върта, но е, за храна. Но... Това са малки неща. Аз мисля, малки да, хитри ми такива трикове, вази. които са важни а, и имат много... А, Абе хората ги забелязват. Да. Хората ги забелязват и правят впечатление. Точно е от такива малки а, а, Между другото, то не е само за снимки. Аз съвсем скоро бях за първ път на такъв. Не за първи, но за първи, в който, примерно, не съм от страна клиент или нещо такова. Mm -hmm. Uh, правих BTS на една реклама, така малко по-голяма продукция и поръчах пица. Но няма значение, аз съм доволен, това беше много интересно всичко. Но... На тебе ти е било важен експериенс, да, не си обръщал секс... внимание da. на пицата, Семи но след стотния снимачен ден, <laughs> <laughs> в който ядеш пица. Но, но винаги, дори като има тимбил, някакво тимбилдинг, мини тимбилдинг, че в офис пирам, където съм работил, винаги поръчваме пици. Нещо събираме с колеги, винаги са пици. Да, прав си, мръзва пицата. А... Много внимание отделих. Но... Не, не, не... Не правиш тимбилдинг всеки ден. Да. И ти като режисьор, а, по именно, както казах и малко по-рано, ти находиш всеки ден на снимки. Да. Но грипаджата операторът ти, осветителя, гримьора, а въобще всички надолу, те вероятно през ден са на снимки. Да, те на са. На тия е хора е до тук им е дошло. А ако искаш да... Това го давах като съвет от гледна точка на спотяване на екипа. Да, това е страхотен съвет. Нали? защото е важно, ти като режисьор и като продуцент, нали, ти си водача на, на, на деца вика на цялата група. А, трябва да изградиш екип на базата на, на, на твоите качества, на твоите виждания, нали, на твоята експертиза, на твоя професионализъм, но и на отношението им към тях. Да, точно нали. така. Затова за това го казвам. Да, да, да. Примерът е доста, доста добър и доста адекватен. И съ... Мисля, че може да намери много други приложения, освен... защото това е просто Храна, но то е признак за лидерски качества, нали? Ти си... Лично отношение. Да. Лидерски качества и лично отношение. В смисъл на, на тебе ти дреме за тези хора. Точно така, да. Толкова колкото ти дреме и този проект да, да се свърши. Да. Нали? И те ще работят за теб, защото те са дошли там да работят за теб и за хонорага си, нали, естествено. Е, да, това е от но, но, но когато хонорара нали, стане на второ място и на първо място станеш ти, като да. човек, Нали, то няма да е защото а, си нали, някакъв много велика режисьор или нещо подобно, а точно защото си има отношение към тях. Mm -hmm. и, и, те това ще го запомнят. Аз пицата отношения не са печели. Да, поне да е хубава пицата, без домино. <laughs> <laughs> а, а, сега, ти пак кам, че казвам интересни неща, пак забравих кое ще да говорим. За отношението клиентите... Добре, де, а, и да. Сега не знам, що ми изплува веднага тази реклама, която сте правили за BlackRock. Да, тя ме е една от, от малкото, всъщност, които си харесвам. Така ли? Да. Ами то, да, да, противно да, на всякакви очаквания, хората, които снимат, въобще хората, които правят подобен тип дейност, най-специално за режисьорите, които снимат реклами, не съм сигурен дали всеки си харесва всичко, което е правил. Да, не го Има неща, които си правил за пари, естествено. Има неща, които... Uh, да си правя пълно за някакви каузи или нещо подобно, няма значение, но, но такива, които наистина да си се кефиш на това, което се е получило, сега е ясно. Всеки път ще намериш някакви дефекти, някакви гарости, които са станали, uh, или неща, които пълно ти си измислил след това. Буквално следващия ден ти дошла някаква готни идея си такъв... Е, колко съм тъй, прост, да. нали? Защо не се сетих за това вчера? И ми не си, защото това е опита. Uh, тъ, да, аз имам, не знам, може би 3-4 клипа, които си харесвам от всичките, които някога съм да. правил. И това е един от тях. Да, а, защо, е да. защо го харесваш, примерно? Ами защото основно погледнато на първото, което има, може би, най-малко неща, които да, да съм направил като издънки. Да. Нали? А, повечето работи си ми харесват нали? и преливките са си такива, които на мен си ми харесват. Това си ми, нали... Аз съм, между преди известно време се опитах да си направя нещо като анализ на Uh, великото ми творчество тивички, да, и да. забелязах, нали, че явно си ги харесвам такъв тип, нали. Uh, Транзишъни между кадрите. Uh, не знам, цялостното изучване, музиката въобще, като го гледаше, си изглежда като, като едно цяло такова хубаво нещо, защото да. на другите. Или пълно актьорския състав ми е бил някакъв такъв кофти, а, нали, не че са кофти като хора, но не са били актьори да. и не са били подходящи за това нещо. А, или пълно осветлението ми е било а, супер, нали, смотано. Имало е някакви работи, аудиото. При нас на, кофти аудио направо откачам. Да. Имало е случаи, в които и, и, това е било някакъв фактор. Разо, виж как се усмихва. Ами да, да, той, <laughs> той, той знае най-добре. <laughs> да, той, той но естествено радо. Uh, да, а там uh, актьора е много добър. Той и аудиото ви е на английски там. Ами тя първоначално рекламата беше на български, защото Black си е нали, български бранд. Да. Uh, и малко след като монтирахме, може би, първата версия, не знам, на менеджерите там от uh, страна на агенцията, им дойде идеята да се направи на английски. Аз бях такъв, yes. Нали? Да. Uh, понеже на английски, uh, първото, което е разнообразието от войсовери е много по-голямо. Да, да. Самия английски като, като език звучи много по-благо, когато искаш да го направиш нали, с този тежък войсовър. Край, край. Да, нападнаха. Да, хата, в... Тук отдолу нападнаха. А, ами, да, да ме нападат. смисъл, аз си казвам нещата такива, каквито са. Нали, в България, български язик има малко войсовър актьори, които да ти вкарат нали, това как да го опиша? Той, нали? той, той е тембър, но той е дебело в същото време, да. но такова меко звучение на, Все на, на гласа. Все Да, да, да. В смисъл, аз прекъсно се базикам с а, един приятел на баща ми, неговия кум всъщност. А, с него като седнем е така да си говориме, той има брутален глас за войсовър. Мама, като ти казвам брутален, брутален. В смисъл, той е от сега поради ред причини, нали, които няма да споменавам, но с течение на годините е придобил... А, а, този начин нали, на, на, на говорене. И аз съм се опитвал, между другото, да го записам. Аз му казвам, човек ти мога да изкараш пари от, от записи на военнослужението. Да. Само от мене, нали, аз мога да ти гарантирам някаква работа на месечна база. Mm. Обаче, в момента, в който включи микрофона, Спечис. и той блокира. Е стига, то няма светлини, нищо Той е човек. човече. Просто подсъзнателно, явно, нали, е, е че, те, че те записват, да, но иначе, като седне да си говори, нали, неговите си глупости е... Джоко Росич. Да, а, ето Джоко Росич, може би. А, а, той... та, та, нали, да, смисъл, след това какво има, направихме на, на, английски и тя вече си звучеше смисъл такъв, нали, когато направиш и, и на английски, това е пак е нещо, което подсъзнателно на нас ни е на, чаквано с годините. Нали? Гледаме американски филми. Да, да, Там, да. Там актьорите са ни такива тежки. Трейлогите да. на филмите нали, пак са си такъв а, а, тежък глас. Нали? И то някак си е неестествено, нали, като го направиш и да не е на английски. Нали. Да, да, много добре се връзва. А, персонажа, актьора също изглежда така може да мине за, за всякакъв вид европейци и американец горе-долу. Знаеш, че да, главният актьор е баща ми. А, верно ли? Да. <съща> Ма, че, той актьор ли Не. той много добре се справя не, с... Не, не а... е актьор. Просто тогава изискването беше, понеже таргета на, на Black е, са хора с неговата визия, нали, че да? на е малко по-така Uh, да, татък, как му казваш, достопочтен на възраст. Да. <laughs> uh, и аз тогава си викам, нали, естествено, по директ причини, включително и бюджета, нали, нямаше как да викнем някой суперизвестен актьор, защото само той щеше да ни вземе силно четири пъти, колкото пъгите въобще за цялата реклама. Mm -hmm. И аз си викам, какво да правя, какво да правя. Викам, ще го вземе него. Той вече тогава беше а, се запалил по браснари и такива работи, беше пуснал да, брада да, и да, коса да. и такова и аз отивам при него викам ще правим актьор. Обаче има едно изискване, понеже аз го бях пуснал вече като предложение към, към агенците, те го харесаха, обаче искаха да е малко с по на коса, понеже неговата беше станала малко по-бяла. Да, с... да, баща ми нали не е много по тия глупости. Викам, ще трябва да малко да те боядисаме. О, не, отпадам. и три дена се навиваме и такова. Накая с моите браснари, викам, вижте какво трябва да го направите. Еди, как си, ще го направите с нещо, което за една седмица след това да се измие. А, тъде, тониране или там, какво му се викаше? Тониране, да. Да, тониране. Част е и, и, нас, и го направиха доста добре, между другото, и той даже се и хареса на всичкото отгоре. Ходихме, шихме му там, лечета, гизи, глупости и така нататък. Та... Ти си заприлича на, на рекламата. Да, е много яко, да, той си и добре да. се справя, влиза в ролята. Да. Аз няколко пъти съм го ползвал за реклама реклами, той след първата вече започна да се пазари за хонорари. Да. Е, ти му подадеш. О, по, по, <laughs> работата и ми плъпеш. И цветовете също са добри там. А, е валата на колориста, на Лев. Ами, а... колориста, аз между другото, повечето неща си ги но Тогава а, с главния оператор го отсветявахме заедно този клип. Uh, но. Ще ти кажа защо ти харесва. Мисля, там, там се. Канон ли следове... е снимал? Моля. С какво е снимал? Това е много важно. Най-интересното, uh, най-, най, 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 най че е снимано с, с Sony Alpha 7S3. Е, щом на Sony това, търцата, това, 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 това нещо. Е да. Uh, uh, просто бюджета, нали, беше късичък и нямаше как колкото и да ми се иска да вземе. 7S3. Да, бе, старото. А, Старото си Sony, което беше s на всички... Значи S2, т.е. 3 скорости. А, се, Така ли беше? Да, значи, да, да, да. Sony Alpha 7S 2. 2 да. Точно така, извинявам с да. двойката. Която дълги години беше да, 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 голто камерата е, на, за, на всички. За това сте извадили супер това е супер пример. Ами... Причината, поради която ти харесва е следната. Да. А, не е заради камерата, нали? Ясно е, че камерата придава нали, тази визия на, на, нещо, което е снимано с low budget камера, защото със сигурност, ако бяхме отишли с Алекса, нали, нямаше да изглежда така. Смисъл, е... щеше да си има тази текстура нали, на, Филмово. на и скъпата камера. Да. да. А, истината е, че осветлението е, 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 сравнително basic като, като подредба. Нали. Не няма някакви супер лъскави да, подредби и някакви сложни работи, нали, които сме правили. Класическо е заснето. Да. И то поради тази причина ти може би ти харесва, защото нали, не е прекалено претруфено. Mm -hmm. нали, има си го малко този по-суровия стил да. и, и факта, че аз принципно винаги се старая да снимам на локация. Да. И, и то на локация, която възможно най-малко ще трябва да, да префасонирам. Mm -hmm. Това, което виждаш там, то това си има тяхното халя. То така на... си изглежда. А, това, си е при тях. това са си техните бъчви, както е, са си това наредени. Е. Всичко е, е почти тяхното сега със сигурност ако имаш нали достатъчно пари може да пренаредиш, да смениш бърчите да ги направиш нови така нататък и така нататък ние нямахме тези пари. Та всичко си изглежда а, естествено и аз си го гонех точно този по суровия малко по суровата mm -hmm. визия нали а, даже на баща ми ние не сме му замазвали бръчки или нещо подобно даже съм ги подсилвал. Ah. да изглежда на лицето му нали малко по така по сурово da. нали по по хард. А, Двамата други актьори, които виждаш, единия, който мисля, че преливаше там нещо, другия буташе една, една бъчва, те са и техните служители. Mm -hmm. а аз имам една друга реклама, която съм снимал пълно на предната или на по-предната година, тя беше за обувки. Всичките хора, които съм снимал там, те са истинските майстори. Mm -hmm. Аз просто като отидох на място и като ги видях, им казах хора, няма смисъл да викаме актьори. Е Първото, че актьори, те няма как да правят нещата автентично, както да. ги правите вие, защото това правенето на обувки си е, бая за наяд. Отделно, викам, те си изглеждат супер добре, те си едни дядовци такива, обаче много стабилни или много авторитетни. Викам, снимаме си ги тях. Та, когато нещата са си истински не са толкова, толкова насилвани, нали, да. някак си си изглеждат Окей. Okay. Да. Не знам, аз някак така го разбирам. Да, автентичното винаги се лечи. Да, може би си прав, че и затова така ми е допаднало тази реклама. Аз, между другото, пак се мислих в началото да питам, е първият въпрос да е такъв. кажи сега каква камера е си купа. Ще кажа. Ще кажа каква камера си да. Купиш? А, да, обикновено въпрос е първо колко пари имаш. Не, ши, да. Не, то това е сега. Ще, ще го само, нали всички питате с каква камера. Къва, с каква камера. Това. А, сигурно ти е втръснало и от този въпрос. А, ами, от време на време ме питат. Но а... Аз се старая и с постове, които качвам и така нататък, нали, да обяснявам на хората, даже днескашния ми пост беше точно на тази тема, нали, че скъпата камера пък не гарантира нали, високо качество. Да. А, точно погади факта, че ако всичките неща са ти занемарени а, и не си им обърнал достатъчно внимание, а, защото си мислиш, че си взел скъпата камера, да. а, нещата пак ще отиват по дяволите. В смисъл, като актьорът ти не е добър или не е подходящ за тази роля, както казах в началото, Нямаш хубав гримьор или въобще нямаш гримьор. А, помещението, в което снимаш, нали, няма а, сет дизайна, който следне да го направи, нали, да заприлича на нещо. Ням, няма, а, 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 как да го кажа, синхрон между осветление, цветове, дрехи. Нали, да. това, това, са, това са вече точно малките пипкавите неща, за които хората не обръщат внимание. М -м. Младите кинаджи пък въобще. Да. И това ти оказвам отличен пример и от това, което виждам да се прави. Никой не обръща внимание. Всеки са обективите, камерите. Обективите, камерите, осветлението важни са. Да. С един обектив на, на тази малка камера, да. значи, аз на моето Sony съм слагал а, а, анаморфотен обектив на Ари, който само wow. той е силно строи към 60-70 хиляди или долара, или лева, и аз вече не знам. Смисъл, говориме за мега-мега скъпа техника. Да. И вярваме, ми, дори на, на малкото мониторче, виждаш разликата. Да. Нали? Важни са обективите. Но! С най-хубавата камера, с най-хубавите обективи, с най-готиното осветление, пак няма да постигнеш нищо. да нали? Когато няма а, този синхрон между техническата част и нещата, които се случват пред камерата, няма камера, която да може да замаже кофти-актьорска игра. Да. Факт. Липса на емоция. С каквото и да го снимаш това нещо, ако го няма. Че, дори монтажи след това няма откъде да ти го извади. <сък> това и, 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 и да ти го направи. Когато го нямаш този синхрон между. А, примерно, а, и то това пак идва от историята. Нали, историята. която най-много най много вече ми е писнало. Нали, да и, и да го слушам и да го казвам. Но да, историята е важна. Нали, когато историята говори, примерно да речем да и разглеждаме жокера като персонаж или да речем някой сериен убиец или а, войник, нали, и, и ти не го виждаш да е облечен с, с тези дрехи, които би трябвало неговия персонаж да носи. Да е в среда, която би трябвало неговия персонаж да, да се развива нали, това действие. Ти губиш връзката. Да. Подсъзнателно за тебе това нещо вече започва да изглежда ефтино и недодявано, защото тези неща не отговарят. Mm -hmm. До е. Известна степен, нали, част от, от родните ни продукции, поне лично за мен, страдат от, от това нещо. Mm -hmm. Те винаги страдат от бюджета. Сега тук нали, не искам да, да оправдавам нали, с, с парите или някой да пише после долу в коментарите и да се оправдава с, с пари. Ясно е, пари, както казах, винаги не стигат. Но от малко-малко, нали, когато не си объгнал внимание на дрехите, които ти носи на стаята, в която го снимаш и така нататък. И те нещата се развалят. Да, прав си. А, със сигурност и историята е важна. А, и всички тия неща ние доста, дори доста повече време отделихме да говорим за, за камера за сетова, колкото си мислих. Надявам се хората, които слушат да им е било интересно, но а, няма със сигурност да успея да си задам всичките въпроси, които исках. Оба... Да, ще режеш подкаста на две квадрата. Не, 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 въобще не го а, кажи ми, защото да кажем, че нали, от ревютата си почвам да снимаш и така нататък, покрай това а, сигурно си писал много във форума, на, но това е първата така книга в България. Аз да. не съм виждал така. Това... И аз не съм. Опитах се да си направя поручване, доколкото аз мога, естествено, с, с моите си възможности. А, със сигурност не знам за друг като мен, който да е изкарал. Такава книга. Да. А, вероятно, в надфис може би има някакви много стари книги, Учебница, а, които от са да, може би, още от времето от, на СОЦа, писани нали, от старите режисьори и сценаристи в България, но те са, доколкото знам, а, тясно насочени пълно само за сценарно писане, да. или пълно за режисора, или нещо подобно, което е. Нали, те Много от техниките те си остават и до ден днешен. Но, но, моята книга е с малко по-различна насоченост. Тя е малко всичко в едно. Нали, първи стъпки в, в бранша. Нали, аз пълно да речем това, което съм отделил като време за писане на сценарии е една кратка глава. Да. Нали, защото аз не мога с тази книга да те науча да пишеш сценарии. При положение, че аз съм напи, а, изчел три, и съм изгледал всичко в YouTube и пак не мога да пиша сценарий. Да. Нали, няма как тук с една глава да те науча. Не, не, не. Но поне основите. Нали, да. това, това, нещо в България се сигурност го Да, а между другото аз се я купих и веднага се я качих на стори, нали? Ти ме тагна. И, и веднага ми, пис, а, ми писаха няколко приятел, че един е единя ми даже. А, да, брат, а, видях, че си купил тук някаква книга, видяха тази книга. Кажи ми стали да я купя и аз. А, или ви аз е добре, аз ще я дам, като я прочета, обаче не му я дадах, защото исках си я запази. <laughs> и, и, и такова взех да я чета и първо, нали, ти почваш с твоята история. Доста набляхме на книгата, но тя е интересна. Почваш с твоята история, си брат, то и аз съм минал през тези неща. Аз съм са, не съм стигнал, само през първите страници. <laughs> нали, някакви работи, де си описал и, и за камери, как си блъскал главата и се чудил и нали, а, си искал да ходиш на АТИС, не си ходил и затова ще питам. Си викам, как ние прочетах такния книга при три години, примерно, когато за първ път хванах камера да снимам, щеше да ме спести толкова главоболя. Така, а, че... ами, то, това ми беше в един момент, а, нали, защото тя целият процес по на книгата и при мене а, нали, минаха някакви а, самосъзнавания на различни теми. А, Истината е, че я написах за мене си преди 10 години. На практика. Нали, най- най-общо казано. Да, да. Също, такъв, тази книга с този ми акъл, ако бях пълно преди 10 години, нали, вероятно също щях да си спестя някакви такива неща. Да. Нали, то, те много хора са си да си спестят много работи. И то, да. Ако си беше слушал родителите, които са ти казвали нали, очи мама, защото не знам си какво си ти. Не. Да. Нали, вероятно също ще да си спестиш някакви неща. Но ти ги разбираш, и се асоциира с тези неща, просто защото, нали, както си чувал и друг път, нали, животът ти е забил някакви шамари. Да. И ти вече: ага, ето, ето и още един човек. Нали, ето, и той е направил така: ако аз това го бях получил, ти дори да не беше получил тази книга, дори и някакви други житейски уроци, които си научил сега, ако ги знаеш преди три години, ще да, да е различно. Но, но факта, че нали, някаква форма нали, на учебно помагало, Нали, може би да. Няма, да ти, няма да ти спести всички ядове, които живота ще ти поднесе, но, но поне се надявам някакви основни неща от сорта на как се монтира и а, сега не знам дали за каква камера нали, да си купят, а, ще схванат хората какво съм искал да кажа, да. но поне от малко-малко нали, наистина може да ти съкрати времето в, в развитието. А, да, и даваш и някой. Ама сега питам, ти мислиш ще ли, защото много интересно ще се направи? На места даваш метки с оцени да изгледаш е това видео mm -hmm. в YouTube. Имаш линк вътре в книгата. Да. То... да, който води към цял плейлист. С 137 видео. Да и имаш, той го е преглеждан 3700 пъти. Верно, аз не съм да гледал. Е, и сега даже, го прегледах преди да почнем. Не съм гледал последно <същ> е, сега колко е... го прегледах преди да почнем. А, го видях, което значи, че нали, той е заключен. И, нали, или някой е, от книгите. Може някой да раздава. 100 линтовец. про се, разда, 100 про се раздава. Но, Очаква го, но то това е... И е, ти не мога да, да, ти не си го направя. За, за... Няма да ви го дам, който иска. А, Аз, честно казвам, този плейлист, една немалка част от видеята вече бях ги гледал. Нали. Uh, има и на Гари ви деца, има Штори, на Кейси и някакви други деца. Цели филми за сторителинг, то е уникално, че неща има в Ютуб. Та си викам, добре бе, този човек, uh, Любашки, що не я направи един видеокурс платен в uh, курса, или в Udemy или в... Където и да е, Skillshare, uh, ами написа книга. Ти мислиш ли се да направиш видеокурс, поне се е режисьор? Не. Много хора ме караха. Uh, караха те, да. да. Много хора, хора ме караха, много хора ме питаха, защо не го направиш на видеокурс. Uh, ще изкараш много пари не да. знам си какво си и така нататък. И така нататък. Uh, най-основната причина, поради която не съм го направил и може би няма да го направя, е а, uh, примерно 10-минутен клип, сядаш да гледаш. Да. Може ли ми кажеш колко, каква част от времето сидиш и гледаш клипа? А, това, за това си прав, да. Attention spam е, да. Може би две, mm -hmm. три, с леко превъртане. Почваш да Цъка си в телефона, смисъл, аз самия пускам Instagram, клип а? и да. седа, и след това, да, да. Тук, да. Да, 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 да. Какво ще изгледаш? Какво това, ще разбереш да. от, от времето, което аз ще инвестирам, за да седна, да го направя, аз да го направя. Добре, ако а, си на... много заинтересован, и си платил, ти ще искаш да, да гледаш, да, да участваш в това. Аз си платих за мастер клас masterclass.com, аз съм ги изгледал всичките на всичките. Скорсезе, на който се сетиш да. и съм ги гледал по същия начин. Така да, То аз съ, един аз съм момент, си платил. То в един момент просто... и нали, идеята е, че като си пащаш, ти трябва да си да ангажираш с такова. И аз въпреки всичко, нали, да не говорим, че силно половината от тях съм ги изгледал докато карам колата и отново съм ги слушал, нали? Та замисли се на нали, какво внимание ще отделиш. Mm -hmm. Обаче като седнеш да четеш книгата, нали, не си е, така. То няма как да я четеш. Ням, няма как. Или четеш книгата, или ровиш в телефона. Да, по-скоро гледаш. Или четеш книгата, мам. спираш и виждаш тогава да, в телефона. Да. Обаче, като пуснеш клипът и не го спираш. Да, това е хубаво. Да, да. Да. Поне като съм си давал кало и нали, съм отделил време да го напиша, искам хората да седнат и да го изчитат. Аз да. самия като седна да чета, си казах: нали, Ето, аз сядам, чета, мога да е половин, час, нали, но много чета. Да. И като го прочетеш, нали, а, някак си остава в тебе, докато само като седиш и като го слушаш, малко влиза в едното ухо и заминава, нали? а това не е роман, нали? това не е някакъв разказ, който ако пропуснеш тук дестина страници, после ще наваксаш, нали? защото той, а -ха -ха, той е там героя. Да, да, се нали? Като да. са пълните сериали, спускаш 100 да. епизода и почваш пак да го гледаш, то пак нали, нищо не е станало. Да. Нали? Тук буквално на всеки ред нали, има нещо, което, да, което е да, важно. Да. да. Ако ще изчити нали, една година по една страница, нали, но поне прочети като хората, нали, за да, да запомниш нещо. Ми. И това ми, е, това ми е основната причина. Втората причина е защото а, нещата се менят, нали, а, както тази книга, която излезе, втория тираж, ще трябва да променям някои работи, защото, примерно, камерите, които съм написал вече са стари-стари да, и стари, не отговарят, нали, на, на идеята, нали, на книгата. А, това означава, че ако направя курс, нали, доста често ще трябва да се ангажирам с него, да рефрешвам а, да, някакви работи, нали? вероятно може би ще направя някакви пари, повече отколкото от книгата, но с какво а, смисъл, т.е. аз този курс първо на кой език трябва да го направя, на български или на английски? Е, да. Има ли значение? Ако го направя на български, окей, okay, повечето българи ще ме гледат лесно. Хлопетата в момента в 10 клас, аз съм в 10-ти клас, на 10 години сигурно знаят английски по-добре от мен. Ами, да, голяма За част. За какво е нали, като те същите неща, както и аз съм, То, нали, аз съм ги научил от YouTube. Да. Нали, въпросът тук не е... А аз да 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 ги взема тези неща и просто да ги преведа на български mm -hmm. и нали, тука идеята беше да видят нали а, моя опит нали и това през което аз съм минал и да го запомнят по някакъв начин и същите работи аз съм ти ги дал. да ето ти плейлиста и изгледай yeah. тези клипове ходи си чупи главата нали да. мисля твое си работа нали <къх> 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 но но аз ти спестявам времето защото ето, аз съм намерил съм ги тези клипове от целия булшит нали който е в YouTube. Аз съм ти изкарал колко са там, колко каза вече, че аз не помня. Ами 137 са, са в плейлиста, някои вече. Иначе е, в YouTube динам. са милиони клипове. Когато пишеш как да монтирам на DaVinci Resolve и ти излизат от 18 страници с да, монтаж. Да, и последните вързи. Ама кой клип? Да. Кой клип съдържа точно това, което на мен ми трябва? Кой клип ще ме научи наистина за 20 минути как да монтирам? Да. Аз съм изгледал 18-те страници, за да ти кажа, е, това е клипа. Да, между другото е това и трудното на YouTube, че е толкова много вече всеки дава акъл, включително и аз, <laughs> и, и, и не мога да си избереш от а, кое да вземеш. И това, това да е многото да информация, малко много го... води до дезинформация да, в този Да, така е. Да. А, но да, това е много, много интересен въпрос, който още като си я купих, си дикам, да, аз ще го питам, защо <laughs> не направи курс. Много хора го да да. А другото е, тя самата е написана на един такъв език, който е по-разговорен и е се едно някой ти седи и ти обяснява нещата, нали в случая ти. Отделно, че а, много глави са такива е за препочитане, много са с, с а, синтезирана информация, такава има и много технически неща, mm -hmm. взел и снимки, написал си откъде си взел, обясняваш и много добре а, различните а, типове композиране на кадри и така нататък. Въобще, ако някой иска да си подобри снимането, да си я вземе тази книга. Не, не взимам нищо. А, просто е полезна. Тя и на всичкото отгоре и цената е толкова символична на фона на съдържанието. Да, между къде... другото, може и за повече да я продаваш. Да. Ами, да, и това е тема, на която съм обсъждал с с, с си. Да. Като цяло в България има една така психологическа граница за това колко пари да. хората са склонни да дадат. До и, че Аз също не смятам, че цената ще струва 20 лева. Самия аз съм давал по 100 лева за такива книги. Да. Нали? А, но тогава вече, нали, таргета става още по-малък, защото... Да, да. И аз си мисля, че над 30 под ще ще да спадне. Спа... Не знам, така си мисля. Не, че в момента съм станал бестселър. Нали? Да. в Смисъл, не съм продавал е хилядите бройки. Да, тя е много нишова, нали, но като изсловиш някаква такава цена, вече... Да, така е. Но се надявам в бъдеще да следващата и, и така, нали, така. още малко трябва да понатрупам опит за следващата. Е, със сигурност. А всъщност, а то не знам дали мога да те питам това, но мисля ли си за следващата пишеш? Мислил ли? съм, да. А, мислил съм за втори дубол. Да, а... защото много добре. Първи <laughs> дубъл. Да, да. Първи дубол, после ще има и втори дубол. Да, да, мислил съм за втори дубъл. истината е, че в момента не съм а, да го кажа, не съм израснал толкова, да че да напиша втори дума. Ще, ще, ще дойде време за, за това нещо. Просто... Нали, аз мога да седна да го напиша сега. В смисъл тази книга съм написал за 4 месеца. Вау, верно. Буквално. Това е много нали. малко за така книга. А ти техническата част. Да. Но то, ясно е колко време ти е трябвало, нали, за да ги научиш тези работи, Но техническата седнах да я пиша на 2 феврари и на 5 юни беше готова. Нали. А, Ей, само седна и пак ще напиша още една книга за сравнително същото време. Още повече, нали, сега като си по цял ден и, и да. сме в локдаун и такива неща, но а, за мен е важно какво ще напиша. Да. Нали, аз да ги напиша тези неща, трябва да ги преживея. За тази книга съм преживял пълно около 10 на години в бачкане, за, тук, да. Нали, за да мога да, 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 да го напиша това нещо. За следващата, нали, вероятно трябва да поживея още малко, да, да видя някакви неща от, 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 от живота и от бранша, нали, за да мога да, да ги синтезирам в да. нещо смислено, нали, което наистина да, да има да. някаква стойност, а не са просто някакви празни приказки. Да, да, разбирам те. А, ти всъщност е, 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 е нали, си режисьор, който не е завършил режисура. Да. Като много често мисля, че... Има хиляди примери. Е, всичките хора, които петима съм интервюирал до сега. Автор, който не е а, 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 правил това при това. Треньор по гимнастика, който е с финансист. А, инженер, който е, е прави екскурзии. А, музикант, който работи маркетинг. Нали? Нито един. За това са е кефа на такива хора. А, обаче си казваш, че си мислил да кандидатстваш в НАТФИС. О, да, като бях дете, те, мислех, понеже първите ми сблъсъци с производството на видеосъдържание бяха в 12 клас. Да. Всичко беше изключително и, и само на Майтап. Правяхме едни такива а, пародийни скетчове yeah. на някакви неща. А, и аз тогава си казах, а, това е готино. Mm. Тогава са ми били най-забавните снимачни дни в живота. В момента hey, не да. са ми забавни снимачните дни, но тогава And човек се направо загрежен. се падахме по земята от смях. Да, толкова да, толкова да. беше забавно. На момента се измисляха някакви глупости и, и, и както иде, да. и да е. аз викам тогава ще към а. взема запиша една режисура, Това явно ми се отдава. И дори да не мисля, да, поне ми е интересно. Да. Но, а, а, както съм казвал, нали, може би в книгата, и а, аз не произлизам от такова семейство. Смисъл, нали, никой от, да, от, от нашите да. не, не се занимава с такова нещо. Отделно целият ми жит, а, такъв ученически живот, а ми, но по разните технически а, с, а, нали, насочености, завършил съм а, а, техническо училище, което няма нищо общо с изкуство или каквото и да било. И си викам, какво това, това ще ги скувам. Да. Нали, ти си моят, непрекъснато си, навъпреки на всички останали. Да. И гледам кандидат студентските изпити в надфис uh, и там се кандидатстваше с български история. А аз по български история, ай по български не чак толкова много, по история в техникума сме играли карти около 3 да. години. Да, и се сещаш колко знам, нищо. А това е примерно, значи аз откривам, нали, че на мен това нещо ми харесва края на 12-ти клас, последните около 2-3 месеца. Няма кога да наваксаш толкова години учене на история за 2 месеца и да отида да кандидатствам. И си към брат, тази работа не за тебе. Това, mm. това си остава тук и продължаваш напред. И така и направих, нали? продължих напред. В също на кандидатство. Не, не, въобще не съм се пробвал. Плюс това в, от моя техникум, нали, като завършиш, имаш някакви бонус точки в технически университет и то някакси. Да. Няма къде друга да, да отидеш, освен там. Mm. А, и да, така и отпадна нали, моето ходене в, в надфис и въобще ученето на такова нещо. Вече когато започнах да се занимавам нали, а, около 3 години след това отново с клипове, а, тогава пък нали, не ми е била на идеята да правя някакви, нали, кой знае какви неща, просто да снимаме. Да. Нали, защото а, ми беше интересно. И момента, в който аз вече израсна до такава степен, че да мисля за кадригане, за някакви драматични неща и глупости и така нататък, вече беше много напред във времето. Много от нещата вече така или иначе ги бях научил по, по един или друг mm -hmm. начин, дали, дали от гледане на клипове или от просто от първа грешка. И в един момент си викам, какво да ховаса в натис, нали? какво да правя. Да. Нали, те пак ще ми искат кандидатура, макар че в момента нали, не съм сигурен колко са сложни студентските изпити. Ясно, сега да. и да отида. Нали, е, ти си работиш. Да, аз е, вече века, го, го и работя. Нали, <laughs> това, което ще ми донесе, нали, на, не казвам, че може би там хората няма да ме научат на нищо. първото, което е, ще ми отнеме време, да. много време, да. в което аз не трябва да работя, защото познавам хора, които учат там и нали, има малко тегава програмата. А, нали, аз трябва да спра да работя, за да mm -hmm. ходя да го уча това нещо, че науча нали може би някакви малко неща, останалото аз вече си го знам. И после какво? Да. Аз до момента, нито един човек не ме е попитал ти това учил ли си го, за да ти възложи тук това проект. Нали, всеки ме пита дай портфолио, Да. какво е? си правил не последно това, аз си уча. ми показвам какво съм правил последно. Ако става, ставаш, ако не ставаш, не ставаш. Никога, аз даже не познавам някой човек до момента, който да са му искали портфолио. Единственият минус, единственото място, където вероятно мога да срещна спънки, е ако искам финансиране от надфис, Да, изнявам се. От НФЦ. Да. Защото там, доколкото знам, има изискване, че корт има. Да използваме тази чисто българска думичка. Трябва да, да са вишисти. Тремека, ти, пак нали, не ме цитирете, но доколкото знам, режисьор, оператор и продуцент. Или един от тримата. Да или тримата трябва да са с образование по тази специалност. Иначе не ти дават филм. смисъл, директно отпадаш. Да, това, от за какво финансиране? Ами, по-именно отиваш кандидатство за финансиране, държавата да ти отпусне пари, да, да правиш филм. Okay. Нали. Тогава се нали, бих срещнал а, нали, някаква спънка, което... Да. Сега е, това е, стигнеш. това е бюрократщината. Да. както има бюрократина във всяка една друга сфера, така ще и тук, нали, което ще е, е тъпо и странно, при положение, че... Именно аз до тогава ще съм с няколко години стаж направени неща, очевидно да. знаеш нали, какво правиш, имам книга очевидно знам какво правя и в един момент е ми да, обаче нали, не си завършил, няма ти да дадем пари да. което е нали, окей сега, да. а, имам познати които и без да са завършили надфис, снимат филми и си правят филми, а, да. филми и тези филми са сред най-гледаните филми в България за съответните години тът става Нали, не е, като да не става, става, но просто начинът е малко по-различен. Да, да. А, ти каза, че нали не си от такова как кака, филмово семейство, творите, ще кажа. Да, не, са, не, не, съм от Да, и аз не съм, нали. И... Но, но как, как изграждаш? Защото за мен, според мен, някак си искам дори с това да завършим, а, м за каквото и да правиш креативно, трябва да имаш в себе си а, усет за естетика и а, култура към това какво е хубаво и какво не е хубаво и какво е красиво, поне първо на теб да ти харесва или общо прието. Ти как а, изграждаш нали, това нещо у себе си, откъде черпиш вдъхновение, какво правиш? Ти толкова много примери с филми даде днеска. А, <laughs> нали? а, ами при мен е малко разбирането за креативност и за талант а, са малко по-различни. Нали, Общо приетото разбиране за креативен човек е човек, който с дейността си нали, по някакъв начин докосва хората. Аз не знам дали с моята дейност докосвам хората. Нали, не, не съм а, нали, а музикант, пълно, който ще ти свири нещо и ще се разревеш, mm -hmm. нали, да, да ти предизвика някаква емоция. Аз а, правя клипове, които са идеята им е да продават някакви продукти. Да, да, да. То, то, то малко дори в режисьорите, които снимат реклами, не съм сигурен колко е арт там работата, нали, спорно е. Да, може би, а... зависи какво наричаме арт. Еми, да, да. нали, но, но, но там, докато се стигне до някаква арт работа, вече толкова, толкова хора има по веригата, които не са арт, но въпреки всичко, нали, по някакъв начин имат отношение към проекта, че ти да искаш да направиш нещо арт, някак си не можеш. Да, така е. Правда. Но, такъв е бранша, в смисъл, такава е работата, няма какво но... направиш. А... За да се вдъхновиш да правиш това, което ти харесва, без значение дали си железария или каквото и ще е. Да, точка. Нали, от една страна, просто може да би да трябва да имаш някой ментор, който да. не е задължително да ти е тук физически, нали, да ти обяснява и ти да му чиракуваш. Нали, Може просто да седиш и да си гледаш творчеството на Кристофър Нолан или на Скорсезе, или на там, който ти е а, на сърце. И това нещо да те мотивира uh -huh. нали, да правиш. А, сега ти дали си креативен или не, с времето се разбере. Uh -huh. За талантлив аз не вярвам в таланта. За мен всичко е, е бачка. Uh -huh. Понякога, поне според мен, хората бъркат таланта с, с, с природно дадени нали, някакви заложби. В uh -huh. смисъл, Юсим Болт не знам дали е талантлив. <laughs> Той има физическите данни, просто природата, естествения подбор, природата му е дала. Той да може да бяга бързо. Човек е успял да осъзнае, че това нещо му се отдава като е бил малък, разцепил се от тичане през да. целия си живот и е стигнал до там. А това не, не съм сигурен дали значи да си тълнат mm -hmm. нали? а, а, По същия начин и някои други хора. В смисъл, такъв на някои хора, нали, имат усет, примерно за. за симетрия за някакви такива неща, а други пък нали, нямат усет. Но това е чисто природно, в смисъл такъв не съм сигурен нали, до каква степен това нещо е талант, нали, но както и да е. Mm -hmm. При мен е лично, нали, за да ти по-простичко на въпрос, защото иначе много мога да философствам. <laughs> Четене на книги, да. нали, а, а, гледане на, на, снимки, нали, те са стандартни неща, малко смисъл, аз ще повторя, за пореден път едно от милионните нали, изказвания на някакви такива като мене, на мен е пълно четенето на книги ми помага. Да. А, аз в момента първо чета основно нали, а, а, литература, насочена към психология и някакви такива неща, които са там връзките между хората, как въобще хората разбират, процедират и, и, и действат и така нататък, и така нататък, взаимоотношенията нали, между да. човешките същества и, и как съзнанието ти се развива, защото аз като режисьор някакси си това ми е в основната работа, за която нали, хората ще ме наймат. Смисъл, такъв те няма да ме наймат, защото аз работя със светлина. Има си човек, който работи със светлина. Абсолютно. Моята работа е малко по-различна. Отделно, че ми е интересно. Аз пълно гледам доста снимки в Инстаграм. <къхъх> нали, различни. От пейзажни до а, стрит фотография. Какво ли не? Yeah. И някъде си намираш нещо. Нали? То не е задължително, като седнеш, първо, защото това са го казвали и други защото, нали? Гледай първо картини, гледай ходи по изложби и такива работи. И повечето хора всяка смятат, че ето сега ще на изложбата и там ще ги видя е нещата. Е, е там се вдъхновя и, и ще видя прозрението и ще направя филма след това. Така не се случват неща. В смисъл ти ходиш, гледаш ги просто нали? а, анализираш по някакъв начин, ставаш и си тръгваш и това, което си видял там, вероятно ще ти влезне в употреба след 2, 3, 5, 10 години някъде си. И ти не знаеш, нали, как и ти не да. знаеш къде ще ти влезе в употреба да. и въобще пълно след 5 години а, ето там, където я гледах аз тази изложба, ето сега ще го приложи. Е, не, сега това, е Да. Това е просто някъде ще ти штукне някаква идея и ти подсъзнателно, малко е на принципа пак на един друг филм, който ще спомена. Uh, Limitless. Да, с това брат е му ли Купър, да. където той изведнъж нали, хапна едно хапченце и всякакви работи, които е виждал през живота, си взеха да му се нареждат. И по същия начин и тук. Нали, това нещо ще ти изпува, обаче ти няма да разбереш къде. Но идеята е да консумира съдържание. Аз примерно се старя, когато седна с хора нали, на, на заведение или е така просто на пеката пред бока да седим и да си говорим, да седа и да ги слушам. Ей, това е. Слушаш им проблемите, нали, не философстваш, нали, не се правиш на, на, на някакъв голям разбирач, но просто да разбереш как хората мислят. Да. Как, как им процедирам мозъка, за да мога утре, нали, колкото и така манипулативно да звучи, нали, да използвам този ноу-хау, да. за да мога да си свърша аз моята работа. Защото моята да. работа е да достигна по някакъв начин до хората и видиш ли, нали, в някакъв момент да ви се окаже, че съм креативен. Защото моята дейност, нали, моят продукт, който е излезно, успява да те накара ти да ходиш и да си купиш пълно тази вода. Ако аз измисля някаква тъпа идея, вероятно няма да отидеш да си я купиш. Но ако аз знам, че хората мислят по един кой си начин и, и харесват тези какви си неща, вероятно това ще ми помогне. Индиректно, някъде е оттам, така, нали, ще ми дойде някаква да, бързата точка. мисъл, нали, но ще ти помогне. Ако само седиш във къщи и чакаш да те нали, Светия Дух не, не, и да не дойде нещо, нали, не става. Просто не а... се случват така неща. Аз съм много съгласен с това, което казваш. А, ти а, по едно време спомена и Девито Гилви или Огилви в Да, Огилви. Бис... Еми, той е, е един от иконите на, на рекламния бизнес. Да, аз също съм учел а, книги и той казва, че it's not creative unless it's или нещо такова, нали? Ако не продаваш нещо, значи не си креативен. Да, но той, а, той прави реклама. При, само, при него, но и нали? той вече е в дълбоката реклама. Да, той е много Аз също съм се опитвал, т.е. съм се опитал книгата, нали? Тя не е написана през типичната киноджийска гледна точка на, на, на дълбокия киноджия, който само седи и прави филми. Да. Нали? Защото ти, не ми е бил такъв ти път. Ще пътя. Да напишеш как да създаваш филми. Да, аз съм да. го писал, нали, през идеята и все пак и на човек, който създава реклами. Та да, при нас нали, това е показател. В смисъл да. такъв, ако това, което ти си създал накрая, успява да си свърши работата. Айде, аз го... Мисля, че така съм го самагизирал в книгата, нали? Да си свърши работата. В смисъл, ако моят клип трябва да води до лайкове, и има да. лайкове, да. Значи аз съм бил креативен нали, да. по, по пътя на лойката. Ако... А, съм Продал продукта по същия начин. Ако а в сайта има повече нали, посещения, защото рекламата трябва да доведе до, до кликове в сайта. Значи си свършил работата. То за това, нали, аз мразя някой да каже, е, тарко е много готина. Ти иска, в... кое е готино? Да. Защото е снимана готино. Да, снимана е готино. Да. Обаче хората не си купуват сиренето. Значи. И какво? Значи, да. По как че ли сме ни пари, за да си направим да кефа готина, там, за да, да, вземе арито, нали? Да. И, осветлението, <laughs> да, и така. Не, и то, защото в един момент така става. <laughs> да. Мисля, нали, взимаме ни пари, за да снимаме с Ари, да направим. Онзи ден, мисля, че беше, или вчера, или онзи ден, гледах по телевизията една реклама на Салам. <laughs> Много кино диски беше направено. Да. Много, много хубаво, така с един, така леко убити цветове, мекичко, нали, много така американска реклама. Да. На салам. Нали, и, и, нямаше нищо саламено в цялата работа, освен един пич, който там седи и реже салама и гори. В смисъл, тя повече прилича на, на тежка реклама на Джони Уокър, защото съм виждал такива реклами на Джони Уокър, в същата стилистика, нали, с, с същите комбинации от цветове и така нататък. Да, беше на някакъв салам. И то не е салам да видиш и някакво тежкото мезе е за скъпото уиски. Да, а си обикновен шпеков салам. Да, т.е. някой се е начесал с... Ево на пичовете, смисъл, нали, добре похарчени пари бих казал, смисъл, много киноджийски направена реклама, но не съм сигурен колко това нещо кара хората да си купат салам, нали. Са, това пак е субективно, накрая като се тегля една статистика, нали, ще видим, може и да бъркам. Да. Нали, но просто го дадох като пример, че по някой път зор е просто да снимаме кинаджийски работи. Да. а не да, да изпълняваме а, а, нали, първоначалната идея, която е на историята или на заданието в нашия случай, да продадеме нещо конкретно. Да. И другото, което каза, а, че слушаш и гледаш хората, нали, а, и аз това се опитвам да правя, дори за това исках да си имам подкаст. Аз от години имам идеята, но на накрая за да се науча да, и да слушам повече, защото понякога да говоря повече, пък като слушаш, е тогава е истината. Слушането е много важно. И както каза и мисля, че след години, че съм му голям фен, че работата на артиста е той да е обзървър, нали? Просто да наблюдава. Той е вижда. Това е. Ако искаш да бъдеш какъвто и да е артист, трябва да гледаш, да виждаш. Ти трябва да наблюдаваш и след това да го изразиш през... Да, това това е Може да си стъпка. художник, може да си фотограф, може да си... И ще да. а, като за финал, понеже а, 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 били споделил при някои други книги, които са вдъхновили, освен твоята а, или Instagram, Ами тя моята всъщност или... е произведението на всичките вдъхновения, разбира които се, съм имал. Да. Ами след, а, нали, аз в книгата съм избурил, нали, доста други книги, които хората могат да прочитат. От тогава до сега нещата и при мен се промениха малко. А, е, разбира се. Ми какво да прочитат, какво ако ти идва нещо на, на, а, какво... <съсъщ> <същ> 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 или нещо, което често обичаш да тя е малко така по-радикална по книжка, нали? На сега Колко ще а, им е, нали, по какъв начин ще ме видят хората, нали, в каква светлина. А, има една книга на Ричард Докинс, казва се След Бог. А. Бих препоръчал на... Но тъй като този а, автор е... А, той е крайен атеист. Да, а, а Книгата е не, не написана все пак през а, тази призма, нали, и той по много интересен начин обяснява някакви неща за религията. А, сега, тук вече е малко е тема, която става много дълбока и много а, а, деликатна нали, за, за коментиране. А, но на мен книгата ми беше доста интересна. Mm -hmm. а, нали, аз не казвам, че съм атеист, но, но книгата е, е хубава. Различна гледна точка на да, религията е, и това, добър. което хилядолетия наред. Интересно. се проповядва. А, друга интересна книжка, между другото, е на Чакай сега, че ми излезна името професор Джордан Питърсън. Джордан Питърсън. Добре, сетих се, да не се изложат. А, Джордан Питърсън има една книга, която е 12 правила за живота. Та книга Или на живота. Извинявам се, так, за, да се Няма проблем, да. Ами тя си е малко така тухличка. Но е доста интересна. За хората, които не знаят кой е Джордан Питърсън, няма да обяснявам, но в интернет е бъкано в YouTube с негови да. клипове. А, и си е доста така препоръчителен за гледане и за слушане, защото нали, а, нещата, които той обяснява, той между другото е много скандален. Преди няколко години стана така и много нашумя гледал, нали, с неговите си разбирания. Гледал, а, нали, не всичките неща, които обяснява, се харесват от а, съвременните политически така, наклонности на, на някои хора. Но да. това, което на мен ми харесва, че човек си казва така, е истината, болна, не болна. А, да, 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 а, та неговата книга е хубава и въобще неговите клипове, като цяло, всичките са му хубави, всичките лекции. Аз смятах, че съм изгледал голяма част от тях, но не съм. Непрекъсно ми попадат някакви нови неща. А, и една нова книга, която даже е сега точно преди да дойда при теб. Така ли? А, четох малко от нея, аз така си чета нея на по-малко. Да, много през няколко е по-малко. чай сега да ни объркаме името. А, правила на, на, човешката природа. в. Няма проблем. А, или, или, беше принципи на човешката природа или нещо подобно. Една с лилави корици, една книжка. Маре, много яца, че не мога да Да, са... да, да, мен. Ти а, си се заребил яко по, а, на темата на психология, доколкото да, ви знам. А, Принципно тази книга сега, която ти казах, чакай да я види. и, и, и предната беше така. То от Джордан Питърса нямаше ли дъщеря, която беше измислила една абсурдна диета да еде само телешко? Тя, тя ли беше? За това не мога да ти кажа. Петте принципа следа... на човешката глупост, за това ли го говориш? Не. А, закони на човешката природа. Чакай, излезвам. Да. Закони на човешката природа се казва. Има ли го автора? <laughs> закони на човешката природа. Робърт Грин. А така. Закони на човешката природа. Тази книжка, тя също е а, дебеличка, но за мен е това е книга, която буквално трябва да се дава на децата така ли? Да, да сядат и да четат. Дадени са много интересни примери. В смисъл, там се говори от хора, които са от а, тежки. На, на ли, те са тежки нарцисисти до да. по-леките. До... <сък> примерно примерно преди, малко, преди малко, преди да дойда, това, което четох, сега не се срещам точно главата, как се казваше, но обясняваше как хората могат да преуспеят в това, което искат да, да, да. преуспеят, а, а, не като бъдат агресивни, а точно обратното. Смисъл, такъв, нали, то е сложно и това ще ни на е цял подкаст само за тази глава да, да ти обясна, нали, нещата, да. които се разказват, но, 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 но идеята ли? е, че колкото повече се, се буташ, си агресивен и аз това тук трябва да го спечеля, защото mm -hmm. съм направил това mm -hmm. и това да. и, и не знам си какво си, нали, се буташ в очите на някои хора, това автоматично ти играе лошата шега. Да. А в момента, в който, нали... Ти си дадеш малко така назаден, започваш малко по-бавно, по, по да премислиш, да, бъдеш малко по-комбинативен в отношенията си и в... Да. Нали, то, то, пак винаги имат двоен стандарт, защото някои хора ще кажат, да, ама тия хора са манипулативни или... И такива са, нали? Но успява да си постигне целите. В смисъл такъв той, примерът, който се дава там, той по никакъв начин, че в своите манипулации, аз с тебе няма ощета. Да. Даже покрай нещата, които аз ще те, нали, начинът по който аз ще манипулирам и ти ще преуспееш. Mm. Само, че аз ще си достигна моята си цел. нали, което да, аз не виждам нали, нещо лошо. Стига, нали, да не ощетяваш хората около тебе. Ма, чак, се, е. в, в един момент казваш, че, че човек трябва да е по-чил, пък в другия за, говорим за манипулация. Чил от гледна точка на това да, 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 да станеш малко по-, а, по практичен и по-координиран в, в действията си, защото mm -hmm. когато си, нали, действаш по-импулсивно, ти автоматично ставаш някакси си по-агресивен. Да, да. И започваш да, да пресилваш нещата и да... да... А, да се набиваш в очите на хората по начин, да. по който не трябва. И този пич, който даваха, той е един сенатор, а, който дава там за пример, в началото на своята кариера, той е бил точно такъв супер амбициозен и иска на 28 години света да му е в краката. Oh, wow. Обаче той се сблъсква с, с, как го кажем, конкуренция или нещо от сорта. Другите сенатори, те са на по 80 години. Или да. нали, хора, които 40-50 години са се блъскали за това нещо. Не същия mm -hmm. няма как да ти дадат сега. Голямото парче от баницата нали, на, на Тебе някакъв в И той в началото започва да се набива в очите на тези хора точно по този кофти начин. И те си мислят, това е амбициозен, това е тук, нали, ще направи да, да, едва ли не да, всичко, само и само да си постигне да, своето. И започва така да го леко да се дистанцират от него. И на него му светва, което е нали, хубавото в цялата работа. <къхъл> и Пич си казва, малко ще върна назад, малко по-спокойно. И започва да опознава хората около него. Да да виждате от какво се интересуват, къде са им слабите страни, къде са си им силните страни. И той започва да използва силните им страни в своя облага. Но когато той изкачи следващото стъпало, не ги забравя. Да. Той продължава да си ги дърпа с него. М -м -м. И накрая става нали, там на върха на сенаторската верига и така да. нататък. Това си е стратегия вече. Това, това. това вече е стратегията. Тази книга, аз и до момента, непрекъснато всяка глава ме изумява, нали, с... с с историите си, тя се дава с точно такива реални и истински примери от живия живот. Да. Имаше една много интересна история за Сталин и за това как той нали, в началото си убивал враговете, обаче в един момент започва да си убива и приближените. А. <сък> и, и защо е започнал да го прави? И защото човека от, от толкова власт вече, нали, това много грубо го обяснявам, но буквално изкофява. Е, той, да, той, той вече сгуби, изкофял, губи тази. предценка да. за, за това, кои са му врагове и кои са му приятели. Абсолютно. той си мисли, че хората, които са му приятели, пък започват да го използват. Тоска. И тъй като властта му е в ръцете, нали, там всичко е било под Има супер интересни примери и книгата. Малко е стряскащо в началото заради размера си, но това е. Буквално всеки yeah, от 18 да. години нататък трябва да го прочете. Интересен а, пример даде. А, също понякога съм... Аз в началото го интерпретирах така, че понякога ако се откажеш от тия неща, които толкова много искаш да постигнеш, просто си кажеш, ще направя, каквото мога, пък, нали, ако стане, стане и да не стане, не е ли, съм в крайна сметка. Да. Така е. И понякога става, нали, като се откажеш, тото осъзнаваш, че нямаш нужда от това нещо, за да живееш. А, а... Това е, това е странен казус. Значи преди време се срещнах с един голям режисьор, който той ми стана и рецензент на книгата, само че още го няма в, в печатното издание. Интересно. С него си говорихме и той каза на нали, нещо, което тогава ми остана в главата. Има някои неща, които ако не ти се случат в правилния момент, след това и е да станат вече малко. Oh, wow. нали, да. кое, което също е да. малко опакито на, на това, което каза ти преди. малко. Абсолютно. Трябва да оставиш нещата да си станат по естествения начин. Да. Поради тази нали, в съвременната нали, форма този instant gratification, нали, всеки иска на 20 години да е с големите пари, голямата работа, скъпата кола, къщата. Да, да, да. Нали, да. сме на почивки, защото ги гледаме тия в Инстаграм, че са отишли там и се снимат и да, проче, и да, проче, и да, проче. Да, да, да. Нали, не стават неща така. Да. Нали, аз съм на, на, 30 и вече и половината от тези работи още нали, Сами много далече от, от това да ги постигна, защото тези неща изискват някакво време. Mm -hmm. нали, в истинския свят, а не в този измисления, нали, в който само продаваме някакви мечти, тия неща изискват време така и бачкане, да. и бъскане. Нали. И, а ако това нещо те погълне в един момент, да, сигурност ще се загубиш. Нали, който казваш, и ти. Но пък и от друга страна, а ако не стане в правилния момент, да се случи след 20 години, но след 20 години вече не ми дреме Дали да, ще направя големи филми да. или не. Да. Може, а, е, тър... е, след 20 ще дреме, ти ще си на и нещо. Ами, а, ми, не знам, не знам. Да, не се знае, да. Ще видиме, нали, но пълно да речеме, айде да не е с филмите, но първно да речеме с семейство да. или, или нещо друго. В смисъл, да. има си някакви неща, които трябва да ти се случат по отношение на развитието ти в живота. Що годе в някакъв период. Mm -hmm. нали? И ако този период го, го пропуснеш и не успееш да видиш възможността или каквото и ще е, след това и да стане на теб вече не ти дрема. Да. Та... Те, тегъв е баланс. Да. Както е и тегъв баланс между работа и личен живот, така е и тегъв да намериш и баланса между тези нали, стъпчици, малки бейби нали, степс, където вика им приятел а, в, в развитието си. Така че нали, mm -hmm. хем да не си прекалено да, да пушваш нещата, хем да не си много опасна, нали, защото имам много приятели, които са така по по-пасивни и сякаш има възможности, които буквално да. ги подминават. И аз съм такъв, ето тия възможността в момента и ти направо му е показваш, и му е забиваш в очите и той е такъв е, ми да, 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 ама ще видим и тя ще е заминав. Тя е заминала. Да, така че прав си, трябва да има баланс и а, да не сме и твърде пасивни, а, но пък и да, да не сме и твърде агресивни. Супер завършък е с това, според мене. Тегаф е баланса. Е това, е, това ще сложа, нали? Е, любашки. Тегъв е баланса. Тегъв е баланса, да. <laughs> Супер беше, страхотен завършек. Това а, ми е почти 2 часа ударихме. Това ми е, Върно. да, това ми е най-дългия епизод, час 47. И, и пак не си зададах всичките въпроси. Така че, ако а, и ти си отворен в някакъв бъдещ момент, се радвам пак да си говорим. Когато кажеш, пак ще дойде, няма проблем. Ей, това е приказка. Благодаря ти. А, надявам се хората, които слушали и гледали, да им е било полезно. За мен беше, наистина, много приятно да си поговорим, да почерпя от твоя опит и така да ти интересни истории. Ами, а... наистина, дано да им е полезно на хората, да пишат в коментарите. Да, пишете в коментарите. Пишете в коментарите и се надявам, ако имаме възможност пак да дойдеш, Обсъдиме да, обсъдим и по-тегавите теми от живота. А, да. Мерси много пак. Радо, записахме ли го? Имаме. <laughs> супер хора, чао. Чао. Ева, много яко Мерси много, да ти се Супер разговор.